Добро утро! 5.55. Аз, Христина Христова, Ева Кикерезова, Юлия Наева, след малко и Иво Бързаков ще ви събудим с добро настроение. Благодарим ви, че започваме деня си заедно. И то деня на майката, деня на жената, честит празник на всички дами. За 8 март от много и различни гледни точки ще говорим в днешното предаване и като празник, но и като годишнина. Знаете, миналата година, точно на 8 март, беше регистриран и първия случай на COVID-19 в нашата страна. Затова малко по-късно и с професор Тодор Кантарджиев ще говорим. Но след 8. Сега акцентите в новините. Юлия, здравей! Здравейте и от мен. Ние в първата емисия новини ще започнем с актуалната информация за разпространението на COVID. Обичайно, разбира се, по-малко са новозаразените, но и при по-малко направени тестове. Това означава, че процентът остава висок в страната. На този фон 60 000 души вече са се записали в електронния портал с желание да бъдат вакцинирани, само че много от часовете, като например в столицата, вече са изчерпани, така че и за това ще информираме. И тъй като ти споменах, Риси, 8 март е празник на майката, на жената. Честит празник и от мен. Но ще погледнем и към Париж, където в навечерието на днешната дата протестираха в защита правата на жените. Все и на любопитни акценти, които ще проследим в нашето предаване. И думата на другата дама в нашия екип днес. Ева, здравей! Честит празник и от мен на всички жени, не само майки. Хубав слънчев ден ще бъде днес. В момента температурите са между минус 3 и плюс 2 градуса, но ще става доста по-топло, до около 14, в столицата около 10. А повече подробности след малко. Типични температури за деня на жената. От минус до плюс с големи амплитуди. Но какви ще са и през близките дни, това ще разберем в прогнозата. Да, с теб ще говорим за това малко по-късно, а днес и на синоптика Анастасия Стойчева ще бъде моя гост, за да видим какъв ще бъде март месец до края, след изненадите, които ни предостави поне в началото на месеца. Какво в спорта и... Добро утро и от мен. Честит празник на всички дами. Ами, ще се надяваме днес настроенията на дамите да не са в така амплитуди, а само времето да е в амплитуди. Надявай се. Кой знае? Иначе така в Барселона имаше доста. Ами да, това е нещо хубаво. Това е нещо хубаво, тъй като мисля, че съм така... Добра компания, искаш да кажеш. Прекрасна компания, прекрасна компания. Как се търси думите обаче? Ами аз вече съм шокиран, вие тук ме нападнахте. Нека започнем за спортните новини. Да преминем към спортните новини, така, може би. Така. В спорта какво ще видим? В Барселона също имаше доста така амплитуди в настроенията в последните месеци, но в вчерашните избори все пак се стигна до това, че Жоан Лапорта отново пое властта в Барселона. Лионел Меси, видяхме го и той да гласува заедно с своя син. Така че ще коментираме тази тема, ще коментираме и темата с какво се греши Григор Димитров през уикенда. Да внимава, дали все пак е 8 март. Нещо сладичко беше. Да не излезе нещо друго. Нещо сладичко беше, добре. Такива са акцентите, с които започва днешния ден. Вижте сега и първите за деня новини по света и у нас. След агресивното поведение в самолет, как се взима решението за принудително кацане? Гост Христо Щерионов, директор на Гражданска въздухоплавателна администрация. Една година живот в пандемия. Как се промени здравната система? Професор Тодор Кантарджиев. След обявяване на първите случаи в Габрово и Плевен, каква е ситуацията днес? Посланията от посещението на папа Франциск в Ирак, говорителят на католическата църква в България Ива Михайлова. Ева, ние ще продължим с днешният 8 март. Разбира се, както ви казах, освен за празника, ще говорим днес и за една година, която изтече, тежка година на пандемия в нашата страна. Именно с това е свързан и въпросът ни днес на нашата Facebook страница. Питаме ви, дали COVID-19 по някакъв начин промени живота ви? Очакваме вашите и гласувания, разбира се, и коментари на Facebook страницата ни. Малко по-късно, в преки включвания на репортерите ни от точките, в които за първи път бяха регистрирани случаи на COVID-19, както и с коментар в студиото на професор Тодор Кантарджиев, ще направим тази равносметка. Какво се промени в нашия живот, разбира се, и в здравната ни система. Това обаче малко по-късно. Сега отново поглед
към 8 март, но от една различна гледна точка. Става дума за резервациите в заведенията за празника, които обичайно са доста. Така ли обаче сега? Например, в ски курорта Банско повечето механи ще работят без куверти, но запитвания почти няма. В морската столица Варна ресторантите очакват женски компании за празника. Ще работят с намален капацитет и при стриктно спазване на противоепидемичните мерки. Тази година собствениците на механи в Банско очакват на 8 март при тях да празнуват основно местни жители. Надяват се на резервации в последния момент. Туристи винаги е имало в Банско и ще има, но пандемията понякога пречи на обикновените малките заведения. Явно, че тази година е за мен е нулава година, поне да има нещо така приходи, за да покрием елементарните разходи, а те си върват. Този 8 март е по-интересен предвид това, че е делничен ден и смятам, че няма да бъде толкова натоварено. Повечето туристи, избрали Банско за почивката си, са предпочели да отпразнуват 8 март в аванс. Ние сме от почти една седмица тук. Тоест, подарък преди празника на дамите. Нещо да, такова. Нещо такова се получи. Живял съм тук и много ми харесва града и обстановката и как, нали, всичко, което е предлага като курорт. Решихме да дойдем тук, защото ни трябваше малко почивка. Въпреки слабия интерес към празника, в механите са готови да предложат много изненади на гостите си. И богато меню имам възможността да направя, и настроение, и музика да викна. Стига да има кандидат. При нас има много изисквана кухня и въобще менюто е богато, обширно. Майсторът ни е добър, не само по душа, ами си е майстор. Във Варна заведенията очакват основно дамски компании за празника. Ресторантите са почти пълни като резервации, говоря. 8 март е един хубав нежен празник за жените, който традиционно те си го празнуват и така обичат да се почерпят по-женски. Малко резервации за 8 март отчитат и от големите хотелски вериги в курортите по морето и планината. Въпреки че за празника много от тях предлагат промоционални пакети със специални намаления за дамите. А сега към добрата новина. Тя едва от Варна. През почивните дни доброволци почистиха от буклуци района около Аладжа манастир, част от природен парк Златни пясъци. Инициативата Част по чистота стартира през 2019 година. При всяка една акция по почистване край морето участват и много деца, защото според организаторите най-важен е примерът, който ние възрастните им даваме. Аладжа манастир е в красива местност на около 14 км от Варна. От тук минават няколко екопътеки и е предпочитано място за разходка и почивка, особено през почивните дни. Не за първи път обаче хората остават неприятно изненадани от безразборно изхвърлени буклуци. Стари мебели, телевизори, хладилници, какво ли не, просто освен, нали, турбички, чашки, опаковки от вафли, семки и така нататък, което се оставя след пикниците, но там имаше и сметище горе по поляните преди перчемлията, което просто е видно, че се е превърнало на някакви битови отпадъци. И не мога да разбера, след като има сметища регламентирани, защо трябва човек да дойде до тук, да бие същия път и да се изхвърли нещата в гората. Стефан Крачунов е един от първите доброволци и инициатор на акциите. Той не може да си обясни защо хората продължават да замърсяват природата. Това не е 42-та акция. На 8 март, новата година бяхме тук. Почистихме, бяхме събрали около 60 човека и събрахме над 120 чувала с буклуци. Възпитателният характер, както казвате, сме го заложили в самата философия на нашите събирания и провеждане на мероприятията Част на чистотата, защото с нас ние водим нашите деца. Нека те да се научат от малки, да пазят чисто, да харесват красотата на природата и изобщо на човек му трябва много малко да се чувства уютно и приятно. Това е просто да бъде подредено и чисто. Пътю минавайки нещо, ако ни възмути, да спреем, да го почистим, на мен това винаги ми е било в природата и го предавам на децата си сега. Не ги водя за първи път. Сега си взех и едно другарче. Станаха ми три. Според доброволците от Варна, по-добър контрол, съчетан с по-големи глоби, може би ще спре хората да изхвърлят безразборно буклуци. Трудно е обаче да се докаже кой точно е нарушителят. Видеонаблюдение или граждански патрули също могат да помогнат, смятат доброволците. Те са убедени, че акциите трябва да продължат. Значи, ние имаме много мероприятия, които са проведени на крайбрежната алея
И виждам как след всяко едно такова замърсеността е все по-малко и по-малко. И другото, което прави впечатление, че много хора, които са просто на разходка някъде, като видят нашите акции, се включват доброволно, което означава, че все пак сме на прав път. Много хора се притесняват, може би, сами да излязат, но като видят, че има организирана група от хора и се присъединяват. А това е съвсем нещо приятно. Срещаме се с много позитивно настроени хора и това ни дава смелост да смятаме, че сме на прав път. Денят предразполага. Хубаво време да го съчетаем с нещо полезно. Следващата акция на доброволците от Варна е планирана за 14 март. Отново в района на Ладжа манастир. Да, хубавото време е пролета, всъщност е времето и в което се сещаме, че може да почистим всичко това, което за съжаление отново ние, хората, сме направили като незаконни сметища. Към тази тема за почистването ще погледнем и малко по-късно с акцента София. Ще ви покажа след малко и такива сюжети от социалните мрежи. За съжаление, изобилстват. Пак казвам, особено сега, когато и топлото време ни накара да излезем отново на разходка навън и да се огледаме какво всъщност сме оставили след себе си. При това обаче, отново към нашата анкета. Днес ви питаме. Една година след първия случай на COVID-19 в България, промени ли се живота ви? Тотю Йогенов вече е коментирал. Няма начин да не се промени начин на живот на всеки от нас. Много повече внимание на мерките за безопасност. А иначе лично аз и преди да стане модерно си миех ръцете винаги, щом се прибирах отвън. Да, всъщност се сетихме за някои основни правила, хигиени такива. И малко повече започваме да обръщаме внимание на тях. Това има своя ефект, разбира се. Но така или иначе, за всички мерки, които продължавате да важат от днес и онези, които отпадат, ще говорим и малко по-късно в нашето предаване. Ето сюжетите, които ви обещах и на които обръщаме внимание в днешния преглед на социалните мрежи, малко по-късно отново в предаването. Валентин Величков, квартал Модерно предградие. Дори не знам дали заслужава някакъв особен коментар това, което ще ви покажем. Нека да видим и снимките, колеги. Някой е превърнал тази част от квартал Модерно преградие в нещо като сметище. Даже бихме могли направо да си го кажем незаконно сметище. От години очевидно това се случва, не от скоро, защото виждате колко много са боклуците, които са изхвърлени там. Включително битови такива отпадъци. Виждаме, че наоколо живеят хора. Дали от тях или не, няма никакво значение. Отново ще попитаме защо това се случва в София, както ще попитаме и защо това се случва в следващия сюжет, който ще ви покажем. От групата Забелязвам в София става дума за Северния парк в столицата. Алекс Къ публикува ето тези кадри. Можем да ги пуснем сега, за да видите за какво става въпрос. По поречието на реката, множество боклуци. Станахме свидетели вече на няколко такива сюжета с плаващи сметища, така наречени. А днес с Стела Илиева, нашата репортер на място, ще погледнем и към почистването на Северния парк. Казах ви вече, наистина това е сюжета. И има някакво замърсяване, прави впечатление на някого, организира се акция, почиства се. Друг е въпросът наистина, колко ще се задържи чисто. Надяваме се повече. Още сюжети от социалните мрежи след малко. Всъщност, ние продължаваме с такива, само че с акцент спорт и нещо любопитно. Здравей, Иво! Добро утро, Хриси, отново. Добро утро на нашите зрители. И нека погледнем какво сме подготвили в социалните мрежи за, на спортна тематика. Григор Димитров посети един доста така хубав музей в Майами. Ето една снимка от него. Този музей в Виская. Струва ми се, че това е този музей, който посети. Не е упоменал. Той е написал Sunday Funday. Реално под своята снимка. Доста имаше така кадри в неговото стори в Инстаграм. Неговата история в Инстаграм. Така за по-възрастните зрители. Това е така клипчета са, които той публикува в история. Доста интересни моменти с участието на неговата приятелка Олита Османова имаше. Двамата разгледаха този музей, който има доста декоративни изкуства в него. Ако не се лъжа, самата сграда, която е, са посетили, е от 16 век. Сами може да си дадете сметка колко е стара. Но сега няма да имаме урок по история тук на дъската. Винаги, на дъската си ме извикала, на дъската си ме извикала тук да ме изпитваш по история. Нека погледнем към другите. Изкуство.
Разбира се. Ето с какво се греши Григор Димитров, така да го кажем. Малките неща, малките победи е написал, да, беше публикувал и такова видео, как яде понички заедно с неговата приятелка. Нека погледнем и нейната снимка, за да не губим време в този сегмент от предаването. Може да забележите колко много понички двамата си купиха. Не знам дали си ги изяли и двамата, но Григор ще наруши диетата. Да се надяваме, че няма да му се отрази за турнира в Капулко. Не е много сигурно дали са изядени. Те позират с тях, но виждаме, че... И имаше клип, в който Григор ядеше от тях. Така ли? Да. Добре. Така, нека погледнем към следващите неща, които сме подготвили. Много е важно тук да чуем какво казват на стадиона Диктора. Специален поздрав за футболистите и треньорите. Поздрава е от изпълнителния директор Румен Димов. Ами... Това е по време на матча, така ли не? Матча беше свършил, Пирин така допусна грешна стъпка в борбата за първото място с Локомотив София. Локомотив излезе на първа позиция, но в матча на Созопол доста интересен поздрав получиха футболистите на Созопол. Може би и на тях им е дошло догоре вече, след като тези заведения, които са нощните, са затворени от... И го пренасят на терена. Да. Ето тук има достатъчно дистанция, спазва се дистанция, така че може да се направи един танц на преслава. Преди години си спомняте, че така, един от водещите ръководители на БФС показва как се танцува на тази певица. Тя има нови песни, така че може да... Но доста, фенова, доста фенова, да. Сърцераздирателна песен пуснаха. Да, това ми направи също впечатление, но очевидно е любима на някого в отбора. Във втора лига знаят как се празнува точката. Отделете си поне 30 секунди, за да чуете този поздрав. Ами много интересно. Очаквайте и по други стадиони. Ето, че най-накрая се задоволиха предпочитанията на футболистите. Така, ето обаче какво се случва в Шотландия, след като Рейнджърс стана шампион за 55-ти път. 10 години трябваха на Рейнджърс да стигна до тази 55-та титла на Шотландия, след като изпаднаха в състояние на несъстоятелност, след като изпаднаха в фалит, върнаха се от аматьорските дивизии и станаха шампиони благодарение на Стивън Джерард. Тук спазвали се социална дистанция, доста по-различно е като обстановка. Никаква социална дистанция. Няма как. Най-голямата болест в световен план е футбола, а не е COVID-19. Който и футболен фен да питате, това ще ви отговори. Нека погледнем и към другите видеа, които сме подготвили от този паметен момент за Рейнджърс. Айброкс пълен с фенове. Забележете. Просто забележете. Няма маски, няма дистанция. Маски има на служителите на реда, само че виждаме в каква ситуация се намирате те самите. Опитват се наистина да въведат някакъв ред. Абсолютно невъзможно в този момент. Футболът е повече от болест, както го казахме. Но... Отварям скоба, че не е редно. Наистина, в момент, в който все още пандемията така е толкова силна, но да, хората са под някаква емоция и разбираемо. 10 години Рейнджърс не е ставал шампион, така че е логично. Все едно да кажете на феновете на Ливърпул, не празнувайте след като спечелиха титлата след 30 години. Видяхме и това, да. Погледнете към това как реагира Стивън Джерард. Ето го, подава се от един прозорец, след като Селтик направи грешна стъпка и позволи на Рейнджърс да стане шампион. Първа титла като менеджер за Стивън Джерард. Той а откъде се стане... подава, извинявай? От един прозорец на стадиона. А, на стадиона. Така, от канцеларите, вероятно, на стадиона. Но Стивън Джерард най-накрая спечели първата титла, голяма титла, да стане шампион, може да го наречем, на дадена страна, след като с Ливърпул, за съжаление, в неговата блестяща кариера не успя да стигне до титлата на Англия, но малко по-късно неговия любим Ливърпул все пак триумфира с тази титла, която дълго време чакаше. Но Стивън Джерард има толкова много отличия в своята кариера, че е трудно да ги изброим, но вече ще добави и тази титла на Шотландия. Добре. Толкова от любопитното в социалните мрежи, що се отнася до спорта. След малко, разбира се, всички заедно отново ще направим един обзор с други акценти. Вижте преди това обаче с какво продължаваме. Една година живот в пандемия. Как се промени здравната система? Професор Тодор Кантарджиев.
след обявяване на първите случаи в Габрово и Плевен. Каква е ситуацията днес? След агресивното поведение в самолет, как се взима решението за принудително кацане? Гост Христо Щерионов, директор на Гражданска въздухоплавателна администрация. Как се справят в болницата в Кюстендил? Наживо и какъв ще е контролът след отпадане на задължителното носене на маски на открито? Посланията от посещението на папа Франциск в Ирак, говорителят на католическата църква в България Ива Михайлова. При това да видите, което сме подготвили в предаването до 9, обаче още теми от нашите репортери. Има ли противопоказания на хората с алергии да се вакцинира срещу COVID-19? Наистина един важен въпрос, защото оказва се, че немалко българи са с алергии. Оказва се, 30% се предполага от българите, че имат някаква алергия. Та, до момента обаче стотици са и онези пациенти с различни алергии, които вече са вакцинирани в Александровска болница. Ето още по темата. Скапка и обождане. Така разбираме дали сме алергични. 30% от българите се предполага, че имат някаква алергия. Доктор Валериева всеки ден получава въпроси от пациенти дали въпреки това може да се вакцинират. И краткият отговор е да. Тези пациенти по никакъв начин не са по-застрашени. Тихомир има алергия към полени. Все още обмисля дали да се вакцинира. Честно казано, още не съм на 100% сигурен. Ако сте имали тежък алергичен шок в миналото, е препоръчително да се консултирате с алерголог. Освен това, след като ви поставят ваксината, е добре да ви наблюдават малко по-дълго. Тези пациенти би трябвало да бъдат наблюдавани поне 30 минути на място, където има възможност да се реагира с поставяне на медикамент при спешност. Само по преценка на лекар може да се направи така наречения антиалергичен чадър. 3-4 дни преди и след имунизацията да се приема антихистаминов препарат. В никакъв случай не се препоръчва да се прави чадър от кортикостероид, което също се шири така доста масово в всеобщото пространство. И трите одобрени за сега ваксини са подходящи за хора с алергии, според доктор Валериева. При съмнение за непоносимост към някоя от съставките може да се направи тест. Най-често реакция предизвиква веществото полиетилен гликол. Може да бъде предложено и кожно-алергично тестуване с някои от компонентите на ваксините и по този начин на базата на обективно изследване да бъде предпочетена или препоръчена от специалист такава ваксина спрямо друга. Но в никакъв случай не може да се генерализира този извод. Най-голяма вероятност за алергична реакция би могло да има към протеинна ваксина, тъй като в нея има частици от вируса, но такава все още не е одобрена. Нито един от вакцинираните пациенти с някаква алергия в Александровска болница не е проявил алергична реакция към ваксината. Самата болка при поставянето на ваксината може да бъде проблемна. Знаете, някои пациенти дори от самото обождане започва да им приушават. Това са всъщност реакциите, които очакваме, но не и тежки алергични реакции. А къде е добре да се вакцинира пациент с алергия? При лекаря, на който има доверие. Опитно парти в Амстердам с 1300 доброволци, включени в парти програмата. Идеята е на нидерландското правителство, което иска да тества начините, при които заведенията ще могат да работят занапред в условията на пандемия. Участниците са разделени на 5 групи от по 250 души плюс още 50. Всяка група спазва отделни правила. Например, някои трябва да носят маски, а други трябва да се веселят колкото могат напълно свободно. Измерва се, например, колко продължава близкият контакт между хората. Проверява се и колко слюнка попада във въздуха, когато участниците пеят заедно. В питието има безвредно флуоресцентно багрило. Хората отпиват, както биха пинали бира в нормални условия. След това започват да пеят и капчици слюнка се разпространяват наоколо. Искам да разбера как се движат капките и дали достигат до други хора. Отпийте големи глътки и се опитайте да отсветите пода, така да се каже.
Преди експерименталното забавление, доброволците преминават през тестове за COVID-19, а след няколко дни ще бъдат проверени отново. Самата зала се мери телесната температура и се извършват бързи тестове на случайен принцип. Освен това, посетителите носят сензори за движение и така в последствие може да се проследи колко пъти са контактували помежду си. Миналия месец аналогичен тест беше извършен на театрално представление и футболен матч. Надявам се, че това експериментално празненство ще ни помогне да се върнем към нормален живот. Наистина се надявам. Част от крепостната стена на Созопол трябва да бъде разрушена по съдебно решение. Причината е, че попада в частен имот и скрива гледката към морето на собственик на заведение. Според решението на съда, крепостният зид смущавал ползването на имота по предназначение, а именно като сезонна кръчма. Според решението на съда, ето този зид от 6 квадрата и половина, който е част от архитектурно-историческият комплекс на Южната крепостна стена и кула, ще бъде съборен, тъй като пречи на гледката на ето това заведение. Архитектурно-историческият комплекс Южна крепостна стена и кула в старата част на Созопол бяха реставрирани преди около 8 години с европейски средства. Кметът на Созопол Тихомир Янакиев отказа да застане пред камерата ни. Каза обаче, че ще уважи решението на съда. Според него, частта от изградената по югоизточната граница на имота стена е незаконна, а позволение за нея е дал предишният кмет на града. Заведението е затворено и според местните хора не работи от няколко години. Не успяхме да открием собственика, който е завел делото. Не е ясно дали въпросната част от зида ще бъде разрушена до основи или ще бъдат отстранени само вторичните интервенции по градежа. Далеч от реалността, смисъл не е точно едновременно, така да се каже. Личи си, че е съвсем нова, материали са нови. Сега дали пречи на гледките на някой? Не сме ни хората, които решаваме. Не би трябвало да си пипа. Това е как стената. Това е просто даденост. Тя от много години съществува. Трябва да се запази просто. Миналото трябва да се запази. Не го намирам за правилно. Решението за събаране на стената не е окончателно и може да се обжалва пред окръжния съд в Бургас. Задържаха 12 души при специализирана полицейска акция на граничен пункт Капитан Петко Войвода. Разбит е канал за трафик на мигранти през река Марица. Трафикантът е 55-годишен българин с криминално минало. В групата от 12 души има 3 семейства с 3 малки деца. На трафиканта те платили между 2 и 4 хиляди евро на човек, за да стигнат до България и да поискат убежище. След като са преминали с лодки река Марица, чужденците са се качили ето в този микробус, който ги е чакал край граничното село Генералово. Малко по-късно властите ги залавят. При рутинна проверка гранично-полицейски наряд проверява съмнителен автомобил, товарен автомобил, който е зад нас, и в който в товарното помещение са открити 12 чужди граждани. Те са задържани в миграционния център на МВР в Любимец, където са им направени медицински прегледи и тестове за COVID-19. Хората в селата край границата коментират, че пандемията чувствително е намалила натиск. От дня години имаше много. Много минава тук. Имаше много, но сега няма. Собственикът на микробуса е задържан. 55-годишният мъж от Хасково, който е криминално проявен, е заплашен с наказание от 1 до 6 години лишаване от свобода, до 20 000 лева глоба и отнемане на превозното средство, с което е извършено престъплението. Вероятно на мнозина от вас тепърва предстои да излизат навън за работа или за някакъв друг ангажимент, така че ни е много важно какво ще ни бъде времето днес. Ще ни го кажа сега Ева. Здравей отново. Ами както вече казахме, от минус 4 до плюс 2 градуса са температурите в момента, но ще станат между 9 и 14, в София около 10. Ще бъде слънчево и малко по-топло. Кое друго те интересува от времето? Много ни е важно също така, особено за хората, които ще пътуват тепърва, дали има някъде мъгли, защото знаем, че миналата седмица сутрешните часове особено започваха с мъгливо време. А за днес не да се очакват мъгли. Добре. Малко по-късно с синоптика Анастасия Стойчева ще погледнем и към обстановката до края на седмицата и на месеца. Само, че сега ти ни показваш какво ще бъде времето в планините. Между минус 8 и минус 4 градуса е по върховете и ще бъде отново слънчево. Предвижда се затопляне, защото в курортите, както виждаме,
е малко по-топло от вчера, от минус 1 до 8 градуса в Банско, но знаем, че в близките дни предстои сериозна валежна обстановка, така че трябва да обърнем внимание повече на това. Както казахме, антициклон на Балканите. Освен дъжд, ще има и сняг и виелици и навявания. Валежи от сняг в нашата страна да очакваме, така ли? Да. Но не и днес. Поне днес ще бъде слънчево. Нека така да обобщим. Добре. Толкова от времето в сутрешните часове отново да повторим. Все още е хладно, така че бъдете подготвени, ако сега излизате. Очакваме слънцето и малкото повече затопляне до края на деня. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това се връщаме с преглед на социалните мрежи и вашите коментари за нашата анкета. Днес ви питаме, промени ли се живота ви една година след COVID-19. Останете с нас. Една година живот в пандемия. Как се промени здравната система? Професор Тодор Кантарджиев. След обявяване на първите случаи в Габрово и Плевен, каква е ситуацията днес? След агресивното поведение в самолет, как се взима решението за принудително кацане? Гост Христо Щерионов, директор на Гражданска въздухоплавателна администрация. Как се справят в болницата в Кюстендил? Наживо и какъв ще е контролът след отпадане на задължителното носене на маски на открито? Посланията от посещението на папа Франциск в Ирак, говорителят на католическата църква в България Ива Михайлова. Здравейте отново, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Ще погледнем към социалните мрежи в следващите минути. Първо към нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. Днес ви питаме една година след първи случай на COVID-19 в България, промени ли се живота ви? Вече имаме и първите коментари и няколко от гласуванията. Да, за повечето е напълно нормално да ни се промени ежедневието и навиците. Нещо, което наистина не се беше случвало. И то толкова дълго време. Първо няма трябваше как. Да се научим да си мием ръцете правилно, да носим маски така постепенно. На какво ли не вече се научихме за тази една година? Да се къпам. Да, всъщност свикнахме с неща, които иначе приемахме за нормални. Да не се здрависваме, да спазваме повече дистанция и така нататък. Няма как наистина това да не остане в ежедневието ни за по-дълго време. Иво Симеонов, не само, че драстично се промени животът ми, а и COVID-19 отне най-ценното. Моята майка, която загуби битката с вируса, наистина съболезнования на всички онези семейства, които наистина изключително лично, изключително тежко ще запомнят тази пандемия и тази една година, защото, за съжаление, наистина не бяха малко хората, които загубиха битката с COVID-19. Някои от тях напълно неочаквано здрави и млади хора, знаете, за съжаление и това се случи. И някак си започнахме да ценим повече времето, което прекарваме с близките си хора. Да, така е. Докато не се върне ситуацията, е малко по-нормална, стана и пак същото. Надявам се, че ще си изкараме поуките от цялата тази ситуация. И организационно говорим в здравната система, но и лично, разбира се. Добре, малко по-късно отново ще говорим за това. Ще имаме повод в днешното предаване. Сега обаче от Борислава Димитрова, Витошка, събота сутрин ни показва тя. Аз не си спомням сега събота и неделя да има някакъв ураганен вятър, буря или прочее, да виждаме тази ситуация в центъра на София. Какво точно се е случило и защо, не знам. Може някоя бурна компания да е минала през нощта. Да. Бурна компания, доста, наистина. Предположенията са и в коментарите. Доста коментари събра тази снимка. Наистина, можем само да предполагаме. За радост, вече ситуацията не е такава. Центъра на София. Иван Тополов ни изпрати ето този клип, на който той е попаднал в социалните мрежи. Озаглавен клипа и нека колегите сега да го пуснат. Созопол се приготвя за сезона. Разбира се, както ни пише и той, ще трябва да проверим този сигнал. Какво точно се случва? Вижте. Аз не можах да го изгледам, също попаднах. Направо сърцето ме заболя, като видях за какво става въпрос. Мисля, че и сега няма да мога да... Ами да.
на някого пречи това дърво, разчистването, виждате, е факт. Жестоко. Какво точно ще изникне на това място, не знаем. Пак казвам... Нечия гледка на заведение. Показахме един сюжет. Да. Сега ще го проверим, разбира се, защото наистина беше много публикуван този клип в социалните мрежи, призвик различни коментари. Така че, дали е законно, дали е с разрешение или не, не знаем. Ще тръгнем по следите на този сигнал. Аз се чуда, крепостта Царевец не пречили на нечия гледка там на някой ресторант. То винаги може да се погледне по този начин. Винаги на някого нещо пречи, за съжаление. Защо така седи там тази крепост? Надава идеи на хората, които биха могли да се сетят. Един хубав ресторант може да се направи. Да, и един хубав тротуар може да се направи. Аз споменавам тротуар, защото един случай от Пловдив. Вчера така лично мен много ме шокира, предполагам и много от нашите зрители, как един човек пропадна в дупка в новоремонтиран при това тротуар. Този сюжет се е случил вчера по обед в Пловдивския квартал Кършияка, където от 7 месеца тече ремонт, свързан с водния цикъл, възложен от общински проект, като се е наложил младия мъж да извика линейка, за да бъде откаран за преглед. В крайна сметка се оказало, че той е с разтегнати връзки и трябва да излезе в болнични за повече от 20 дни. Това разказва самия той, по случая вече е възложена проверка и на мен ми е много любопитно наистина какво ще покаже разследването по този случай. Ще си търсят правата и той и близките му, така се оказа, и то е напълно нормално, правата в съда, защото наистина е абсолютно нелеп. Той тротуара доста добре върви. Като китайската стена е малко. Нагоре-надолу, нагоре-надолу. Ако беше възрастен човек, сигурност травмата щеше да е значително по-сериозна. Това няма значение според мен, дали е възрастен или не. Той... Ами, има значение. Но... Не, факта, че ти можеш... някоя, нали, или жена, или трудно подвижен човек. Не, смисъл, факта, че всеки ще навреди на здравето си оттам насетне. Мисля, че... Малко по-късно Златин Бояджиев ще бъде на място. Наживо в нашия ефир ще видим и още реакции, и още обяснения. Надяваме се логични на това, което се е случило. При всички положения не знам какви логични могат да бъдат тези обяснения, но ще чуя малко по-късно в предаването. Винаги се намира някаква причина. Да. Да, следващия сигнал пък е от Влад Христов от Благоевград, ако не се лъжа, от тази група. Той отбелязва, че до около месец-два няма да има павета вече и в центъра и чрез видеоклипа, който е заснел, се вижда състоянието на този участък, който очевидно е в центъра на града. Ама какво правят тези павета? Там е друг въпрос. На някому... Не е ясно. Ако си е поиграл да ги извади и да... Някой може да изправим иллюзията, че това е... Естествено, някой е седнал и е тръгнал да ги вади. Това... Някой си ги извадил, някой си ги оставил там, така че... Не, нито на природна стихия, нито в случая на някакъв ремонт. Каква ти е подбудата? Какво ти идва на главата, нали, за да тръгнеш да вадиш паветата от настилката? Е така да ги ръчкаш. И то не е много лесно. То по принцип не е много лесно, защото пясъка е много стабилно набит. Как се случва? Те жълтите павета вадаха пред... Да, това Министерски беше велика простотия. Да. Ми нещо иновативно сега ще ви покажем. Ако колегите отново ни върнат, говорили сме преди за различни цепнатини в асфалтовата настилка. Да вижте някой с въображението си какво измисли с намигване. Красота. Клонче може да се получи. Даниел Матеев публикува тази снимка и както пише Сими Костова, арт цепнатинка, след месец ще е хубава дупка. Едно не се случи така, защото тогава пък на дупката по друг начин трябва да се погледне арт. Ако може изобщо да се погледне. Не знам, няма уточнение точно къде се намира това, но с едно така намигване, можем да кажем. Говорихме преди малко за това как на различни места продължават различни кампании за почистване, особено в паркове и по речни корита. Тинко Димитров с следващата публикация и следващата снимка по-скоро ни показва как това се случва на морето. Ако може само колегите да ми припомнят дали от Варна или от друго място беше това. Да, мисля, че е Варна. Та, ето животинката с доста нетипична роля в момента, но си изкарва един найлонов плик, оставен от някой човек, завлечен от морето и така нататък. Скоро ще дойде летния сезон и отново ще си говорим за това колко ни е мръсно Черноморието. А защо? Оставяме с този въпрос. И нещо по-забавно, нека да пуснем следващия
клип на Мат Тран. Много са симпатични. Вижте как са си направили местенце. Пътека си имат. Пътека покрай леда, малките патата. Поне нещо малко от малко хубаво. Да, мило. Тази пукнатина вече е много красива. Тази пукнатина е много красива, много са дисциплинирани, както виждате. Те много, бе. Много, да. И си следват реда. Така с усмивка и към захлаждането, което ни обещава Ева. Само, че не чак такова, нали? Не, не, моля ви, не, това е в Република.com и в Русия. Погледнете, да, за какво става въпрос, но това все пак са изоставени домове, така че, нали, не си мислете, че някъде, където има централно отопление. Но може просто да се насладите на снимките, да видим природата как се опитва да си върне. Вратата отворена. Да. И е последвало да не живееш в пещера. Като отговор. И следващите снимки, които съм ви приготвила, и те са така свързани с заледяването. Пак подобно. Това е в Воркута, Русия. 60 градуса, минус 60 по Целзий. Ето вижте за какво става въпрос. Но пак ви казвам, това са изоставени домове. Няма друг вид отопление в тях. Ами изоставени при тези градуси, аз не знам кой би живял там. Ако трябва да продължим с... хумора в цялата тази. Както се казва, за всеки влак си има пътници. Тук може би са напуснали вагона по-рано, но има, той има причини по принцип политически, така че няма да изпадне в тях. Но изолацията няма как да падне. Не и зимата. От балкона. Не и зимата. Поне лятото е възможно, но не и зимата. Добре, това бяха сюжетите, които искахме да споделим с вас. Още от вашите сигнали очакваме на деня започва Банете, нашата фейсбук страница. Последвайте ни в Инстаграм, може да ни пишете на start@banete.bg. Сега следва спорт. Сега отиваме към една тема, която ще следим и в днешното предаване, свързана с COVID-19, с доставката на ваксини, която продължава. Днес нова такава пристигна на летище София, ваксини на Pfizer-BioNTech. Софи Цветкова е на летище София с повече информация. Добро утро, Софи! Добро утро от летище София, където преди минути кацна самолета с новата пратка ваксини на Pfizer и BioNTech. Дозите са 21 000, малко над 21 000, като се очаква, както и предните пъти, ваксините да бъдат транспортирани от логистичния център към определени точки на страната. Това няма да е единствената пратка този месец, съобщи вече шефът на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. Още дози от трите ваксини, одобрени от Европейската агенция по лекарствата, ще пристигнат у нас идните седмици. Следващата пратка се очаква да е на Модерна, около 85 000 дози и на AstraZeneca около 300 000 дози, а тази на Pfizer и BioNTech общо 105 000. До момента, по данни на агенцията, вакцинираните българи са около 288 000, като под 3 на 1000 са имали реакция, подобна на описаната в характеристиката на ваксината. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Софи. Малко по-късно с професор Тодор Кантарджиев ще говорим и за хода на вакцинирането в нашата страна и всичко важно, което продължава да ви интересува, свързано с ваксините. А сега към нещо, което коментирахме преди малко в социалните мрежи. Пловдивчанин пострада, след като новоизграден тротуар пропадна под краката му. Младият мъж се закани, че ще съди общината. Местната администрация вече започна проверка на инцидента. В района на странното пропадане от месеца има активни строителни дейности по големия воден проект на Пловдив. Златин Бладжиев, включваме сега с още информация по тази тема. Добро утро! Добро утро от Пловдив. Намираме се на улицата, която се казва Луда Яна. Поне има строителни дейности от доста време. Тук се сменят тръбите, така наречения голям воден проект на Пловдив. Обаче за лош късмет на Станислав Марков, той всеки ден минава от тук, тъй като живее в кооперация наблизо и има нещастието да пропадне в една дупка, която
се е появила ненадеяно. Здравей, Станиславе, да кажеш... Добро утро на вашите зрители. Казвам Станислав Марков. И вчера, като всеки почивен ден, отивах да изпия едно кафе сутринта на кафето отпред. И както вървях по тротуара, и в момента, в който стъпих на здравия тротуар, и крака ми пропадна метър, метър и половина надолу. Как се чувстваш? Ние вече в новините го видяхме това нещо. Чисто нов етап. Леко изплашен. Кръка ма боли малко. Имам разтегнати връзки, тъй като го гънах напред. И ми казаха, че горе-долу 20-ти на дена няма да мога да работя. И ще трябва да ползвам болничен, защото просто няма как да работя с този крак. Разбрахме, че ще се решил вероятно да съдиш общината. Защо? Мисля да ги съда, защото аз оставам 15 дена без работа. Тези 15 дена никой няма кой да ми ги плати. И аз, на мен сега ми е сезон, аз 3 месеца почивах, сега започвам работа. И аз тези дни на мен са ми важни. Аз си гона норма за месеца, заплата и така нататък. Тоест ти няма да можеш да получаваш заплата, но да, пък болнични? Имам и съвсем други задължения. И възрастни хора, и въглища, и дърва. Имам си лични мои задължения, които няма да мога в рамките на 7, 8 до 10 дена да си ги изпълнявам. Което за мен е абсурдно, заради това, че общината не е направила тротуара качествено. Добре, ето има тук представители на общината. Господин Сираков, да кажете, вие сте представител на надзора, нали така? Представител съм на общината. Имаше ли в кадастъра нещо, което да подсказва? Не, за съжаление в кадастъра точно определено, нали, че тук може да има проблем, няма. Значи изключително неприятен инцидент. Вчера е запознато ръководството на община Пловдив. Разпоредена е пълна проверка за обстоятелствата по случая. Ще бъде направена в най-кратки срокове. Обстойна проверка. Кога е изграден този тротуар? Гледаме нов, изглежда така. Тротуара в момента се ремонтира. Прясно изградение. Има някакво по-скоро пропадане на земни маси. Необяснимо за нас някои обстоятелства, но проверката ще ги уточни тези неща. Според вас пропадането се дължи на стара тръба или нещо друго? Нека не гадаем какво е. След проверката тогава вече може да дадем по-точна информация. Да кажете, само може ли да кажете колко пъти минавате на ден от тук? По 2, по 3, по 4 пъти на ден. Редовно минавам. Аз живея тук, смисъл това ми е входа точно зад мен и живея тук и постоянно съм тук, всички съседи ме познават. И да благодарим на хората, които подкрепят пропадналия пловдивчанин, който е пострадал. Надяваме се бързо да има решение по този въпрос, за да може и гражданина да е доволен и здрав най-вече и общината да поеме своите отговорности. И Златин, да, не получихме отговор на въпроса как така на един ново ремонтиран тротуар се случва това. Очевидно, те първа проверките трябва да го установят. Новините в 7 следват сега. Една година живот в пандемия. Как се промени здравната система? Професор Тодор Кантарджиев. След обявяване на първите случаи в Габрово и Плевен, каква е ситуацията днес? След агресивното поведение в самолет, как се взима решението за принудително кацане? Гост Христо Щерионов, директор на Гражданска въздухоплавателна администрация. Как се справят в болницата в Кюстендил? Наживо и какъв ще е контролът след отпадане на задължителното носене на маски на открито? Посланията от посещението на папа Франциск в Ирак, говорителят на католическата църква в България Ива Михайлова.
Добро утро, уважаеми зрители, и на вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Честит празник и на всички дами, и на всички майки. 8 март е. Нека поне днес наистина да имат особено внимание всички дами с нещо красиво, с нещо, с което да ги зарадват и мъжете в живота им, разбира се. Но днес се навършва и една година от първи обявен случай на COVID-19 в нашата страна. Ето за това ви питаме на нашата Facebook страница. Година след първия случай на COVID-19 в България, променили се живота ви? Знаете как да гласувате с да и не? През цялото предаване ще проверяваме именно как върви вашето гласуване. Повечето мнения, разбира се, са в посока на това, че живота се промени, няма как да бъде друго яче, след като много от нещата, с които така или иначе бяхме свикнали, като част от ежедневието ни, отпаднаха. Ваня Маринова, промени се, освен всичко, което носи със себе си, нося и маска. Стана ми нещо като дамската ми чанта. Прекалено близкото общуване ми изглежда ненормално. Васко Петров, от една година без работа и заплати и не ни изплатиха заплатите, може би има предвид. Да, знаете, че здравната криза имаше и своя икономически отзвук, който за съжаление продължава. Немалко хора загубиха и битката с коронавируса. Повод отново да се спомним за тях и да скажем искрени съболезнования на близките, които наистина загубиха най-обичните си хора в тази пандемия. Именно с една равносметка продължаваме сега, година след обявяването на първите случаи на заразени с COVID-19 у нас. В полунощ на 7 срещу 8 март новината, че един пациент в Плевенската болница и един в областната болница в Габрово са дали положителни проби за коронавирус, притисни цялата страна и накара властите да вземат бързи и координирани решения. Темата беше първа и за всички медии. Вижте какво пази архива на Българската национална телевизия от тези изпълнени с тревоги напрежения първи часове. Тревожната новина, че COVID-19 е в Габрово, дойде в празничната нощ срещу 8 март 2020 година. Областната болница, регионалната здравна инспекция, община и полиция незабавно сформираха кризисен щаб, който се зае с тежката задача да създаде координация и алгоритъм за действие в неясната ситуация. А новината за първата заразена с COVID-19 жена звучеше така. Пробата е взимата след инструкции от щаба за проби на случайен принцип на пациенти, постъпили с остри респираторни заболявания. И не е била съмнителна за коронавирус. Контактите не са с хора, които са били в страните засегнати от инфекцията. Но така резултата, който получихме, е положителен. Сме взимали всички мерки за здравна инспекция. Болницата е под карантина. Отделението, в което е била, е под карантина. Свижданията са спрени. Не се допускат външни лица в болницата. Трябва да се действа разумно и за момента не виждам нужда от паника. Това обаче не разколеба всички, решили да празнуват в ресторанти и дискотеки до сутринта. Започна незабавна дезинфекция на града. Всички спирки, автобуси, обществени административни сгради, дори улиците в града бяха дезинфекцирани. Гледка, която притесни хората. Заговори се за маските, чуха се първите призиви за социална дистанция, дезинфекция, изолация и хората се притесниха. Си стоиш къщи, разбираш, и няма да имаш допир с хората на самата, с вода и сапуници. Речиш, не, сега няма да ги броя колко, да речем 50 или 60 пъти. Ми, нормално да се притесня човек по това нещо. Притеснително и. Заразна болест е все пак. Не, то е гавро или винаги ще се справим, няма никакъв проблем. Ами защото и просто един грип, дитя съвсем паника. Поне от хигиенна гледна точка гледаме да си мием ръцете, много да не се събираме с големи групи хора, стоим си вкъщи, това е. Всичко се спазва както трябва, както са предписали властите и т.н. и лекарите, както казват. Не трябва да се поддаваме на паниката, защото тя е най-лошия съветник. Когато се страхуваш, винаги предизвикваш нещата. В такъв смисъл. Тревогата и напрежението в Габрово продължиха и през следващите дни. В очакване на резултатите от пробите, изпратени в София, излезе новината за евентуално първо огнище – старчески дом в село край Габрово.
Да, вчера взимаха на всички проби, включая и на персонала. За моя радост всички имаме маски, при нас няма затруднения за маски. Може би ще свършат всеки момент. За щастие по-късно стана ясно, че там няма заразени. Грипната ваканция за студентите, учениците и децата в детските градини беше удължена и всички заживяхме в изолация. Така от Габрово. Коронавируса влезе в живота ни и вече една година ни принуждава да се съобразяваме с него непрекъснато. Така е, коронавирус се раздели като че ли ежедневието ни и живота ни на преди и след COVID-19. Още равносметка, но по-скоро погледнато от към здравната гледна точка, всичко това, което се случи в здравната система и какво се очаква. Малко по-късно в предаването продължаваме тази тема. Отново в Габрово ще бъдем, а тук в студиото с коментара на професор Тодор Кантарджиев. А сега към нещо, което ви показахме и преди малко в социалните мрежи. Сюжет от София. Река Какач в Северния парк в София се превърна на сметище. Затова сигнализираха наши зрители. Проблемът е от няколко месеца и заради обилното количество валежи и изхвърлените боклуци вече се виждат и са се превърнали реката в бунище. Как изглежда тя в момента и взети ли са мерки? Стела Илиева провери на място. Това е река Какач в Северния парк, а няколко метра по-надолу тя изглежда по този начин. Пластмасови бутилки, пликове, тухли и дрехи. Това са едни от находките по реката. Стефан излиза почти всеки ден на разходка със семейството си и от няколко месеца наблюдава увеличаващия се брой изхвърлени отпадъци. Това, което е тази кочина, това е благодарение на хората, които са по къщите и където минава реката, защото си фърлят боклуците и си фърлят всичко. Реално погледнато. От колко време е така? Ми от колко време е тук от наводненията, дето беше, дето се дигна реката по принцип. Иначе преди си беше чиста, те си я поддържаха по принцип реката и всичко си беше окей. Освен закачили се боклук по клоните на дърветата, една от находките в коритото на реката е ето тази автомобилна броня. От години си ги имал, но не е било като днес специално, когато ги видях за пръв път. Тази година явно е пика. Оказва се, че почистването на реката е започнало миналия месец. Успяхме да почистиме преди лошите метеорологични условия над 700 метра от преди моста на река Какач на улица Атанас Цветанов. Освен метеорологичните фактори, за съжаление почистването става и по-бавно, заради това, че се прави на ръка. В нашия случай няма как да вкараме тук техниката, и като ще унищожиме растителността, по която са се закачили, както виждате, пликчета, хартийки, бутилки, пластмасови кенчета и какво ли не още. Ние хората сме си виновни, нямаме нужната култура. Приблизително 5300 лева ще излезе почистването. А от дирекция околна среда се надяват то да приключи до края на другата седмица. Минутки за времето през март. Достатъчно капризно ли ще бъде то, като за женски месец? За това ще говорим сега с синоптика Анастасия Стойчева. Добро утро и честит празник! Добро утро, честит празник и на вас! Да намираме частица щастие във всеки един ден, не само днешния. Независимо дали е хубаво или лошо времето, всъщност днес какво ще бъде? Много добро. Между другото, днес ще е единствения ден, в който няма да вали. Чудесно! Така че предишните дни имахме валежи, предстоят валежи. Общо взето, 8 март, започваме с ниски температури. В София минус 5. Около изгрева на слънцето тя ще се понижи още малко. В северо-западна България, в Кнежа, до минус 9. Общо взето, студено утро, в по-голямата част от страната, температурите са под нулата. Но през деня. Слънчево време. Ето и картата за днешния ден с синоптичната обстановка. Когато тази карта не е особено шарена, означава, че нямаме нищо притеснително, за което да мислим по отношение на времето. В червеното кръгче е заградена нашата страна. Виждате, че по-голямата част от Европа наистина няма нищо, на което да обърнем съществено внимание. Освен този средиземноморски циклон, който все още не се вижда, но там тези зелени области в западното и централното Средиземноморие означават значителни валежи и точно там се формира и заражда онзи циклон, благодарение на който пък през следващите дни ще имаме повече валежи. А в комбинация с студен въздух от север-северо-исток тези валежи ще преминат и в сняг. Така че днес слънце,
след 1-2 дни сняг. Има повишена вероятност за образуване на снежна покривка и над 10 см в равнинната част от Северна България, в Софийско, в високите котловинни полета. Така че все още е зима, нищо, че е март. И наистина тези дни от март ще докажат това. Да, но като казвате, че зимата все още е тук, до кога всъщност ще са тези ниски температури? Няма ли да дойде дългоочакваното затопляне, каквото ни предложи миналата седмица все пак? Общо взето шарен месец март, в който ще имаме и дни с по-високи температури, особено към края на месеца, след 23-24. Между другото, на 23-ти е нашия метеорологичен празник. Празника на метеорологията в целия свят. Какво време сте се поръчали за тогава? Трябва да бъде хубаво времето. Въпреки, че когато времето е по прогноза, синоптиците са доволни, но се надяваме, че на 23-ти тази година няма да вали. Но започва затопляне. След около 23-ти и нататък до края на месеца започва затопляне и ще се реализират онези най-високи температури за месеца, които обещахме и в месечната прогноза до 27 градуса. Така, продължаваме коментара. Моля колегите вече да преминете към другите карти, за да ни остане време да погледнем към всичко това, което ще се случва и на Балканите, защото в крайна сметка да кажем, че особено сега доста хора решиха, че ще и попътуват. Дали пък трябва или не трябва. Друг е въпрос. Сега ще ни кажете от метеорологична гледна точка. Да, в близките дни тази обстановка с валежи ще засегне по-голямата част от Балканския полуостров, особено в западната част. Там също ще има валежи от сняг. Това е 10 март. Като прехвърлим 8 март, от 9, още от утре, започва заоблачаване, което вторник, сряда и четвъртък, това ще са трите дни от тази седмица, в които с нахлуването на студен въздух от север и комбинация с приземен средиземноморски циклон, в много райони ще завали дъжд, който бързо ще премине в сняг. В сряда, в четвъртък, в по-голямата част от страната, можем да погледнем на следващата карта. Ето валежите на 9 март, това е утрешния ден. Те започват като дъжд, но бързо с понижението на температурите в западния предбалкан, в високите котловинни полета на Западна България. Тези лилаво, зеленикаво, жълти цветове означават сняг. По-нататък ще видим и каква е снежната покривка в резултат на тази обстановка. Но не само по планините сняг, така ли? Не само по планините, не. В следващия ден, в срядата и четвъртък, в по-голямата част от Северна България, включително и в равнинните райони, в Софийско, високите котловини полета, Кюстендил, Благоевград, дъждът ще премине в сняг. В комбинация с вятъра, който очакваме да се усили от северозапад, впоследствие от северо-исток, на много места ще има условия за навявания и преспи, така че очаква ни интересна зимна обстановка, на която трябва да обърнем внимание. На следващата карта ще погледнем и как изглежда снега в четвъртък. Тогава температурите вече ще са достатъчно ниски, така че това, което вали, ще е сняг. Въпреки, че в четвъртък до около обяд в по-голямата част от страната валежите вече ще спрат, а до вечерта и облачността ще се разкъса от запад. Така че обстановката ще обхване вторник след обяд, сряда, по-голямата част от деня и четвъртък. Това е снежната покривка, която очакваме да се натрупва за цялата обстановка, т.е. трите дни, в които частично ще вали сняг. Най-дебелата снежна покривка, която очакваме да се натрупа, е до 15-20 см в западния предбалкан и въобще в предбалкана и в североизточна България. Въпреки, че там снежната покривка няма да е много дебела, все пак с вятъра ще има условия за преспи и навявания, така че и в по планинските проходи ще има условия за такива явления. Общо заето зимата се завръща и трябва да й обърнем внимание. Като казвате планината, продължават ли там да бъде и така сериозна и предупреждението, и ситуацията с лавинната опасност и с този нов снеговалеж, който се очаква? Можем да погледнем на следващата карта. Каква е реалната снежна покривка в страната? Тя не е много съществена, но във високата част на планината, разбира се, има сняг. След като навали новия сняг, това са между другото едни от най-опасните обстановки за лавини. Новия сняг се приплъзва върху вече
постопената горна част на старата снежна покривка и лавината опасност се повишава. Всяко едно ново натрупване на сняг винаги води до такива явления, така че наистина всичко, което е свързано с една зимна обстановка, ни предстои да видим. А други явления? Говорим за наводнения, говорим за мъгли, силни ветрове. Можем ли да очакваме да погледнем вече и към температурите? Вятър, да. Ветровете, които очакваме, ще са умерени до силни с такива ветрове. При всички случаи в Северна България, високите котловини полета, в североизточните райони от страната ще има условия за преспи и навявания. По високопланинските проходи също. Понижение на температурите ни очаква. В синьо са минималните, в червено максималните температури. Най-ниските минимални температури ще бъдат към петък, когато сутринта вече ще е ясно, вятърът ще е стихнал и с снежната покривка, която очакваме, наистина температурите могат да прехвърлят минус 10 градуса. Дневните или минималните? Сутрешните, минималните. Да. Той тази сутрин до минус 5, минус 10 има, но като цяло, когато през деня грее слънце, въобще по друг начин изглеждат нещата, в комбинация с сняг са съвсем различни. Веднага след това в петък с южен вятър пък започва повишение на температурите, така че около средата на месеца отново ще имаме високи температури. Затова и казахме, че март месец ще бъде такъв с доста чести промени, което между другото е доста обичайно за това в нашата страна. Като цяло най-топлото време предстои, това ще е след 23 март, последната половина на третото десетдневие. Тогава очакваме дългоочакваното затопляне. Ето как е в следващата седмица, но в края на март. В края на март са по-високи температури, различни от тези, които показваме сега, особено към средата на тази седмица. Ами да имаме още малко търпение. В крайна сметка, както казахте, зима е още. Да, астрономическата пролет настъпва на 20, така че имаме да почакаме. Метеорологичната също не е дошла. Хубаво е да се съобразяваме с природата. Между другото, едно такова обобщение с това да завършим до момента. Що се отнася до количествата валежи и от сняг включително, суха зима ли наблюдаваме? Не, ако си спомняте, през януари имахме доста значителни количества валежи в почти цялата страна. Те надхвърлиха 3 до 5 пъти нормата. Февруари беше малко по-оскъден, но в по-голямата част от Южна България валежите бяха близки и в отделни райони малко по-високи от нормата. Като цяло около климатичните норми ще излезе сезона. Но и някакви температурни рекорди също не очакваме за март месец. Не. Всичко е в норма. Да, благодаря ви много за този коментар в нашото студио. Разбира се, ще ви очакваме с още прогнози, защото винаги са точни и нашите зрители могат да си направят преценка и планове. Сега обаче отново към темата коронавирус, защото въпреки че все още заболеваемостта от коронавирус в Кюстендил остава висока, днес се отменя заповедта за задължително носене на маски на открито. От областния кризисен щаб към момента не планират затягане на мерките. Ще бъдат ли отменени плановете операции и има ли все още места в болниците за пациенти с COVID-19? Все въпроси, които сега ще коментираме с Антония Соколинска. Добро утро! Добро утро, Хриси, на теб и на нашите зрители. Още през февруари заболелите от коронавирус тук започнаха рязко да нарастват. Затова областния кризисен щаб въведе и задължителното носене на открито на маски. Това влезе в сила от 9 февруари, първо за 2 седмици, после за още 2 и днес вече това ограничение отпада. Данните за региона обаче остават тревожни. Вчера заболеваемостта достигна 530 на 100 000 души. Какво се случва в болницата, колко са настанените там с коронавирус към този момент, ще научим от доктор Величков, който е директор на здравното заведение. Здравейте, доктор Величков. Намираме ви след нощно дежурство. Всъщност как премина смяната? Сравнително спокойно премина. Бройката на настанените за болнично лечение в последните няколко дни се задържа между 60 и 70, което е леко намаление спрямо предходните 2-3 седмици, когато беше между 80 и 90. Към този час в болницата има настанени 64 пациента, от които около 10 са в тежко състояние.
Това, което наблюдаваме от изследванията в нашата PCR лаборатория, че в последната една седмица процента на заразените от изследвания е трайно някъде около 50, докато в предходните две седмици този процент се движеше между 70 и 80. Разбира се, на високо ниво не мога да кажа дали това е трайна тенденция, но така или иначе някъде около седмица има едно плато, което се наблюдава при нас. Колко са отделенията и така според вас ще се наложи ли разкриването на допълнителни заболни от коронавирус на този етап или пък не? В три отделения се хоспитализират пациентите, две COVID отделения и една реанимация. Общо взето ние следиме бройката на хоспитализираните пациенти на всеки 8 часа, така че да сме в състояние да реагираме, ако имаме изчерпване на леглата, за увеличение на леглата, за да не оставим нито един нуждаещ от болнично лечение, без да му окажем необходимата подкрепа и хоспитализация. А с плановите операции, доктор Величков, какво се случва? Те остават ли или ще бъдат отменени? Плановите операции в последния месец, месец и половина при нас са сведени до минимум или почти не съществуват. Така че на практика дори и въвеждането на тази мярка с нищо не променя ситуацията при нас, тъй като планови операции ние и без да има такава заповед нямаме. Така от областния кризисен щаб, така областният управител по-скоро каза, че за момента не се обмислят нови по-строги мерки в Кюстендил. Вашето мнение, какво е утре ще заседава областния щаб? Необходими ли са по-строги мерки в Кюстендил? Ние се убедихме, че дори най-строгите мерки, прилагани в страни от Западна Европа, общо взето не водят до някакъв съществен резултат. В Кюстендил също бяха въведени допълнителни мерки, но това не доведе до отчетливо намаление на броя на заразените, оттам и на хоспитализираните. Разпространението е толкова голямо, масово и дифузно, че на практика всякакви мерки имат сравнително ограничен ефект. Основната мярка е самодисциплината при хората. Тя е основна и това е начинът, по който евентуално могат да се предпазят от заразяване голям брой хора. Така, да ви попитам и за медицинския персонал в болницата в Кюстендил. Как вървят нещата? Има ли достатъчно медици? Разбира се, че няма достатъчно медици и това не е от сега. Там е работа, че ние трябва да се справим при всички ситуации и се справяме на този момент. Разпределили сме силите си от персонала така, че да може да покриеме нуждите на настанените за болнично лечение, както от лекари, сестри и санитари. А вакцинирането в Кюстендил как върви, доктор Величков? Поръчани са спешно 10 000 дози от ваксината. Ами има желаещи за ваксини. В последните дни, разбира се, нямаше ваксини, но са записани немалък процент хора. В болница в Кюстендил има разкрити два кабинета, за да се извършва вакцинация, освен кабинети в Рези, кабинетите на личните лекари, които ще извършват, така че ние имаме готовността за да извършим практическата вакцинация, стига да доставят ваксините. Добре, благодаря ви много за това участие. Както разбрахме, 64 души са настанени към момента в трите COVID отделения в болницата в Кюстендил. От днес задължителното носене на маски на закрито тук и открито отпада. Благодаря ти, Тони. Нещо друго, което също от днес за всички области, които са в червена COVID зона, знаете, се отменят плановите операции, плановият прием и посещенията в болниците. На каква база и как ще се преценява точно тази отмяна и до кога ще действа тази заповед? Малко по-късно в нашето предаване, в минутите след 8 с професор Тодор Кантарджиев, ще коментираме и това. Кратко прекъсване, а след това отново поглед към 8 март. След агресивното поведение в самолет, как се взима решението за принудително кацане? Гост Христо Щерионов, директор на Гражданска въздухоплавателна администрация. Една година живот в пандемия. Как се промени здравната система? Професор Тодор Кантарджиев. След обявяване на първите случаи в Габрово и Плевен, каква е ситуацията днес? Посланията от посещението на папа Франциск в Ирак, говорителят на католическата църква в България Ива Михайлова.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Честит празник на всички дами. Отново за това ще говорим в следващите минути. По традиция знаем, че днешния ден имаше изключително много резервации за празнуване в ресторанти и заведения. В пандемичната обстановка обаче промени ли се това? При какви мерки за сигурност и спазването на какви правила може все пак днес да се празнува в ресторантите? Това ще ни каже сега Давид Сукнаров. Добро утро! Добро утро! Честит празник на теб, Хриси, и на всички дами. Аз се намирам в един от ресторантите на входа на Морската градина в Бургас, който от вчера трескаво се подготвя за днешният 8 март. Има ли вече резервации за днешният празник? Това ще попитам сега собственикът на заведението, Валентин Димитров. Добро утро! Добро утро и честит празник на всички дами! Да, подготвяме се за празника. Това е първото събитие, което можем да направим и да посрещнем гости след продължителното затваряне. Подготвихме се. Мисля, че всички дами ще бъдат доволни в това, което ще видят. Имаме хубаво меню, имаме хубава обстановка, така че очакваме всички дами да бъдат добре дошли при нас. Какъв е капацитетът на вашето заведение и сега заради мерките, доколко можете да го напълните и колко са резервациите до момента? Нашия капацитет е 180 места, като голяма част са вън на външна тераса, открита, така или в тази тераса, в която сега и се намираме. 180, значи горе-долу около 90 места можем да настаним. Имаме отстояние от масите, както може да видите тук, така че вън може да бъде напълно заето, дезинфекцирано, направено, подготвено, изчистено, лъснато, както за след дълга почивка. Трябва да затворите обаче в 23 часа. Това ще попречи ли на празничното настроение според вас? Малко би попречило, но все пак ние сме ресторанти. Обикновено то е неработно време до около 12-12.30, така че не е нещо, което ще попречи много. Ние така или иначе започваме пък по-рано. Така че има възможност да се разгърне веселбата през цялото време. А тази година не залагате на куверти. По какъв начин хората могат да си направят резервацията направо на място? Всичко вече не е така, както беше преди години. Разчитаме на алакарт меню, което всеки гост може да си избере от нашето меню, което сме представили. И можем да ви поканим да опитате, да прецените кое може да има вегетарианско, веган или пък всичко, каквото е необходимо за едно добро изкарване на празник. Казахте вече за дезинфекцията. Какви са противоепидемичните мерки, които взимате за сигурността на клиентите ви? Първо и нашите служители са инструктирани, всички са проверени, всички са напълно здрави. След това по протокол, което е изписано и което е по рези и предписание с дезинфектанти на прибори, дезинфектанти на обстановка, маси, столове и така нататък. Работите вече от няколко дни. Как мислите, след дългият локдаун, клиентите търсят ли отново заведенията или напротив, по-скоро се притесняват? Вашите лични наблюдения? В момента има една еуфория, така, след дългото и продължително затваряне, една еуфория за нужда от общуването. За ресторантите вече не са място за хранене, то са място за социално обслужване, социална комуникация, място да се съберат, да си видят, да си поговорят хората и по този начин да създадат атмосферата, която е липсвала толкова дълго време. Виждате ли някакво притеснение от тях заради вируса да идват на ресторан? Има, може би, някакво притеснение, но, нали, казвано, както много отдавна е при нас, който предпочита да бъде в домашна обстановка, може да си го позволи, нека да бъде там, а който иска да общува и да е социален човек, има нужда от тази комуникация, заповяда при нас. Успяхте да отворите след дългият локдаун? Има ваши колеги, които обаче не успяха. При вас трудно ли започна този процес?
Много трудно. При нас първо, макар че второто затваряне беше очаквано, не беше изненада, но пак така или иначе се получи един срив в приходи и оттам нататък всичко по веригата се затвори. На нас специално така случи, че не изключиха и тока. Даже нямахме възможност да платим така рязко и внезапно. Да... Но получихме с цената на наши лични жертви. Сега съм се заложил и моята, който имам, за да получим кредит от банката. Не е такъв помощ от държавата, това е кредит фирмен, с който се обслужихме и се разплатихме с всички наши контрагенти и служители и въобще доставчици, които имахме като задължение. Така че ние се как се казва, спасихме се поединично. Не сме получили нито лев от държавата, нито по 60 на 40, понеже не могахме да кандидатстваме заради това, че сме млада фирма. А пък тези помощи с 20% от оборота, имам номера, но въпреки твърденията на Министерството, че са само 8000 фирми кандидатствали, ние сме кандидатствали, до сега нямаме нито отговор, нито питане, нито някакво предвиждане. Не знам, мисля, че са около 2000 фирми, които са одобрени. Срока беше 21 януари за подаване на документи. Подали сме в срок всичко, което е необходимо като документи и данни, но няма резултат до сега никакъв. Добре, благодаря ви. Чухте, въпреки всички тези трудности при затварянето, ресторантите работят и очакват своите посетители за днешният празник на дамите 8 март. Благодаря ти, Давид. Да, две неща станаха ясни и трябва отново и ние да ги повторим. Разбира се, нека празника да мине в компания и на място, където всеки един би предпочел. И разбира се, от тук нататък много голяма част от нас сами трябва да отговарят за собственото си здраве, защото мерките продължават да се разхлабват. Пандемията обаче пък в същото време продължава, така че отговорността до голяма степен е много лична. И именно за пандемията ще говорим и след малко на нашата фейсбук страница. Все още имате време да гласувате. Но нека още докато сме на темата за 8 март да погледнем. Видяхме сега как стоят нещата в Бургаско с регистрацията в заведение. С резервациите в заведенията на днешния празник, да погледнем и към Банско. Тази година собствениците на механи в Банско очакват на 8 март при тях да празнуват основно местни жители. Надяват се на резервации в последния момент. Туристи винаги е имало в Банско и ще има, но пандемията понякога пречи на обикновените малките заведения. Явно, че тази година е за мен е нулава година. Поне да има нещо така приходи, за да покриеме елементарните разходи, а те си върват. Този 8 март е по-интересен предвид това, че е делничен ден и смятам, че няма да бъде толкова натоварено. Повечето туристи, избрали Банско за почивката си, са предпочели да отпразнуват 8 март в аванс. Ние сме от почти една седмица тук. Подарък преди празника на дамите. Нещо такова се получи. Живял съм тук и много ми харесва града и обстановката и как, нали, всичко, което е предлага като курорт. Решихме да дойдем тук, защото ни трябваше малко почивка. Въпреки слабия интерес към празника, в механите са готови да предложат много изненади на гостите си. И богато меню имам възможността да направя, и настроение, и музика да викна. Стига да има кандидати. При нас има много изисквана кухня и въобще менюто е богато, обширно. Майсторът е добър, не само по душа, ами си е майстор. Във Варна заведенията очакват основно дамски компании за празника. Ресторантите са почти пълни като резервации, говоря. 8 март е един хубав нежен празник за жените, който традиционно те си го празнуват и така обичат да се почерпят по-женски. Малко резервации за 8 март отчитат и от големите хотелски вериги в курортите по морето и планината. Въпреки че за празника много от тях предлагат промоционални пакети със специални намаления за дамите. Със сигурност и един различен 8 март ще имаме тази година в условията на пандемия, именно за разликите. Преди и след COVID-19 ви питаме и днес на нашата фейсбук страница една година. След първия случай на COVID-19 в България, промени ли се живота ви? Нека да видим как върви гласуването до този момент. Едва ли ще ви учуди то. Наистина, повечето от вас смятат, че живота се промени. Този, който като ежедневие имаме и ние и като в общата картина като общество. Нека да погледнем и някои от коментарите ви, защото те са именно и в тази посока. Анна Георгиева пише:
Прикрихме малките неща. Вместо на ресторант, романтична вечеря сред цветята на балкона, вместо в чужбина, сред природата на палатка, разходка в парка, общуване с най-близките хора. Да, така е, наистина, пък в такава кризисна ситуация прикрихме малките неща и както по-рано и с колегите в студиото коментирахме, започнахме малко повече да обръщаме внимание на своите близки и на взаимоотношенията, които изграждаме с тях. Продължавайте да гласувате. Малко по-късно отново ще погледнем към анкетата ни и в разговора, който ни предстои с професор Тодор Катърджиев. Една равносметка година след първия случай на COVID-19 в нашата страна. Сега обаче анализ на един инцидент, който стана преди дни. Знаете, индийски гражданин беше задържан за агресивно поведение по време на редовен полет на авиокомпания Air France. Инцидентът стана на 3 март, когато индийския гражданин е застрашил сигурността на полет от Париж за Делхи. Но от този конкретен инцидент към по-общата картина, какво се случва на борда, когато има такава агресия? За това ще говорим сега с Христо Щерионов, директор на Гражданска въздухоплавателна администрация. Здравейте, добро утро! Първо, стана ли ясно за какво става дума тук? За терористичен акт или за така наречената аерофобия? Към момента не мога да кажа за какво става дума, тъй като на практика инцидента разследването не е завършило. По принцип, тъй като става дума за борда на чуждо въздухоплавателно средство, съответна гражданска въздухоплавателна администрация на съответна държава трябва да се извърши разследването и да излезе съответните изводи. Ако е необходимо, българската гражданска авиация и съответните компетентни органи ще дадат допълнително доказателство, за да се изнесат обстоятелства. Но по принцип, към настоящия момент, това, което е известно, става дума за буйстващ пътник. Но трябва да се има предвид, че буйстващия пътник по принцип може да създаде сериозно предпоставки за безопасността на полетите и съответно неговите действия могат да се преравнят като терористичен акт. Тоест, това не е поведение, което не трябва да се обръща внимание и всички, които предприемат такива действия, трябва да знаят, че на базата на техните действия могат да бъдат привлечени като обвиняем, както в случая, тъй като гражданин в момента е привлечен като обвиняем. Той е в следствието на Геме Димитров, задържан 72 часа. И също техните тези действия, дори и пушене в салона, което съответно може да предизвика, както е към настоящия момент, принудително кацане, може да се привлече като обвиняем за извършване на терористични действия. Това не са безобидни действия, които всеки един може да извърши на борда. Нещото, което смути и разбираме и от клипа, който нашите зрители сега видяха малко по-късно, той беше разпространен. Първо, той имал агресивно поведение и заплашвал всички на борда, но и е застанал точно до един от аварийните изходи на самолет. Имало ли пряка заплаха? Да, значи първо бих искал да спомена, т.е. да изясня какви са действията на екипажа и съответно кабинния състав, защото да се осигури безопасно кацането и какви са действията на летищните служби, гранична полиция, за да бъде изведен пътника от борда и съответно обезопасен полет. На първо място, след като има такъв инцидент, старшата стюардеса, тъй като знаете, че след 11 септември екипажа, командир на въздухоплавателно средство и втория пилот не могат да излезат от кабината, тъй като тя е допълнително осигурена, е необходимо да докладва на командира за обстановката. Мерките, които тя трябва да предприеме, е първо да успокои пътника, ако е възможно. Второ, да предприеме мерки за неговата изолация. И много е важно неговата изолация да бъде извън аварийни изходи, да не бъде близко до аварийни изходи, да не бъде близко до входни врати. Тъй като агресивното поведение и предизвикана може в случая паника атака, може да доведе до негови неправомерни действия при аварийен изход и съответно основен изход. Второто, което трябва да се обясни на пътника, както споменах, че той носи наказателна отговорност за предприетите действия и в случай, че не предприеме, не се успокои, то тогава всички разходи за принудителното кацане на въздухоплавателно средство ще бъдат предвидени към него. Тоест, това са две сериозни отговорности, които трябва да знаят пътниците, които съответно пътуват и предприемат такива действия.
при кацането на възпитателното средство, тъй като с разговор от ръководството на въздушно движение, при искане на командира му се осигурява специален коридор за принудително кацане на близкото летище, веднага се изискват съответно действията на властите, летищните служби за сигурност и гранична полиция или съответните органи на съответното летище да предприемат мерки по извеждането на буйстващия пътник от салона. Искам да подчертая следното, че съгласно процедурата, ако е чужд гражданин и чуждо възплатено средство, непременно трябва да по инструкция се уведомяват консулски служби, съответното посолство или Министерство на външните работи, за да предприемат съответните действия, тъй като засяга интересите съответно на чужд граждани. Тоест, това е процедура, която трябва да се следва. Това действително може да отнеме известен период от време, но не спазването процедурата би следвало обвинение към българските власти, че съответно са нарушили правата на пътника или съответно не са спазили съответните действия. Да кажем още веднъж, кога се взима вече, може би, като крайно решение това да се кацне принудително? Кога пилота взима това решение? След доклад на кабинен състав. Аз ви казах принудително. Тоест, минали са всички други опити, те не се справят с това? Да, не се справят с ситуацията и докладът на командира и той взима решение за принудително кацане. Още веднъж подчертавам, дори и пушенето в туалетна и съответно на борда на самолета може да се третира за предпоставка за принудително кацане. Да поговорим малко и за поведението на останалите пътници, защото тук виждаме от кадрите пак, които бяха разпространени от друг пътник, че някой се опитва да разговарят с него, питат го какво му е, всичко наред ли е. Как трябва да се държат пътниците в тази ситуация, за да не нагнетяват още напрежение? Това, което искам да кажа, че една от инструкциите към кабинния състав е в случай, че не успее, те са мъж и жена, съответно, знаете, той може да привлече пътници за помощ. Т.е. за усмиряване, за успокояване, дори ако има специализирани пътници, които притежават специализирани умения, могат да помогнат в случая. Т.е. призоваваме като администрация, съответно и от страна авиокомпаниите, всички пътници да запазят спокойствие в този случай, съответно да съдействат на екипажа, на стюардесите и съответно кабинния състав, за да може полета да протече безопасно и съответно най-бързо командира да вземе решение за принудително кацане на най-близкото летище. Смятате ли, че тук екипажа си е свършил професионално работата? Имаше коментари относно това, понеже пътникът е проявил агресия спрямо стюард. Виждаме в кадрите, че той също свива ръка в юмрук, т.е. готов да се защити по някакъв начин. И коментарите бяха в посока на това, че не е трябвало толкова агресивно той самия да отговаря. Аз споменах в началото, води се разследване, един моментен кадър, който не може да даде цялостта картина. Затова се прави пълно разследване, за да се види кой е предизвикал, как е този пътник е стигнал до борда, т.е. имало ли е наличие на опиати, съответно алкохол и така нататък и така нататък, за да може да се предизвика това поведение. Но факта, че екипажа е взел решение за принудително кацане, трябва да говори, че това е много сериозна обстановка, която би довела до необезопасяване на съответния полет. Чести ли са подобни инциденти във въздуха с пътници, с агресивни пътници? Не бих казал. И случват се, но не бих казал, че са чести. Повече нарушения са за пушене. Съответно, както подчертавам още веднъж, че това не е безопасно поведение. И инциденти с употреба на алкохол преди качване на борда, защото на борда, общо взето, авиокомпаниите се въздържат от сервирането на алкохол. А що се отнася до носенето на маска? Това може ли също да се приеме като поведение, което е рисково за останалите? И няколко откажат пътниците през цялото време на полета, защото сега такива са правилата, през цялото време да бъде с маска? Знаете в каква установка се намираме, така че носенето на маска е абсолютно задължително на борда и т.е. правилата на борда трябва да се спазват. А това може ли да е предизвика и допълнителна и напрежение и агресия у някой пътник? Тези нови правила заради пандемията, които вършат в момента? Аз мисля, че тези правила се наложиха. Хората спазват, по принципи пътниците и екипажи спазват тези правила. Да, действително може да има предпоставки, но към настоящия момент, към администрацията не е докладвано
принудително кацане или агресивно поведение по повод сваляне и носене на маски. Трябва ли сега още повече да се обръща внимание на подготовката на екипажите и преди този инцидент, но пак ви питам и във връзка с пандемията и всички притеснения, които имат хората, качвайки се в самолета, свързани с здравето? Искам много така да апелирам съответно собствениците на авиокомпаниите, че те трябва първото, което е да продължават и да не спират обучението на екипажите и кабинния състав съответно, защото екипажа е едно цяло, командира втория пилот екипажа, тъй като съответно това носи и изключва съответните рискове за осигуряване безопасността на полетите. Постоянните тренировки, съответно поддържане на квалификацията. Това значи, че този състав ще реагира адекватно в условия на инциденти. Било то бой с пътник, аварийна ситуация и така нататък. Благодаря ви за този коментар в деня започва. Надяваме се наистина това да е от малкото инциденти, които привлякоха медийно внимание, но не се случат повече или поне на територията на нашата страна. Важно е и за безопасността и на всички от тези, които пътуват в този момент с самолет в различни дестинации. Благодаря. И отново към 8 март. Пловдивската полиция продължава 8-мартенската си инициатива Цвете на пътя. Жени, които преминават с автомобилите си по маршрута, ще бъдат спирани от полицейски патрул, но вместо проверка на документите, пътните полицаи ще им честитят 8 март и ще им подарят цвете в знак на уважение. От полицията са подготвили и атракция за преминаващите покрай полицейския патрул, пълен с цветя. Да видим сега каква е тя. Отново казваме добро утро на Златин Бояджиев. Здравейте отново от Пловдив. Каква е изненадата, която подготви пловдивската полиция? Това е една голяма червена обувка, която символизира нежността и силата на дамите в нашия град. Тя тежи 300 кг. Защо пловдивската полиция реши така да подготви нещата? Сега ще питаме говорителя на областната дирекция, Таня Костадинова, да кажете за втори път, мултиплицира се идеята, която започна за първи път, както обикновено от Пловдив. Защо? Точно така. Добро утро на всички дами. Честит 8 март от служителите на областна дирекция на МВР Пловдив. Точно в 8 часа и 3 минути днес символично ще прережем лентата на нашия нов път в Пловдив. Той е изрисуван от моя колега от сектор пътна полиция, инспектор Ботю Гергинов. А какво ни очаква по него? Това е пътя на доверието, на любовта, на надеждата, на женското начало. В края на този път ни очаква една 300 кг червена обувка, пълна с цветя. Тя е специално изработена от един наш самишеник, изключително креативната Йоана Симова. Пълна със цветя, както вече казах, ще спираме жени водачи и ще им подаряваме по едно цвете на пътя и по едно сърце, за да им напомняме да шофират внимателно, защото в края на този път някой ги чака. Някой ги чака, да. Въпрос е, инспектор Гергинов, да кажете, не стресирате ли дамите точно на празника? Честит празник на уважаемите дами. Искаме с днешното мероприятие отново да напомним на нашите майки, съпруги, дъщери, любими, че те са значими, че те са всичко, което ние имаме. По този начин, спирайки ги и оказвайки им уважение, подарявайки им едно цвете, отново искаме да им напомним за тяхната значимост за нас. Защото нашето отношение към жените на пътя е същото отношение, което показваме към жените в магазина, в домовете си, на улицата. Добре, сега да видим, ще подарявате цветя. Видяхме спряна една от дамите, които карат. Здравейте! Не се ли притеснихте? Ами, притесних се малко, като ме спряха полицаите, но няма добре. Как трябва да... Добро утро! Добро утро! Празник! Благодаря! Областна дирекция на Министерство на вътрешните работи Пловдив ви пожелава всичко най-хубаво
И нека този празник да не бъде само един от дните в годината. Да, дай Боже, много благодаря. Заповядайте и едно сърце, да знаете, че някой, който ви обича, ви чака в края на вашето. Да, благодаря. Така започва деня за някои от дамите в Пловдив. Надяваме се да карат безаварийно и да кажем само, че от МВР Пловдив съобщиха, че по пътя Смолян Пловдив са паднали скални маси. Всички да внимават, когато пътуват между Пловдив и Смолян до Наречински бани. Това е от нас. Благодаря ти, Златин. Доказано е, че именно дамите са едни от най-внимателните и стриктни шофьори на пътя, така че поне днес наистина се заслужава отново да им бъде казано това, включително от пътните полицаи, така че честит празник отново и на всички пловдивчанки, които ще бъдат зарадвани от полицаите с цвете за 8 март. Новините в 8. Веднага след това професор Тодор Кантарджи влиза в нашото студио. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. От самото начало на днешното предаване напомняме за една годишнина. Днес, преди една година, на 8 март, беше регистриран и първия случай на COVID-19 в нашата страна. Та една година по-късно, какво знаем, какво все още не знаем за COVID и кога този здравен проблем ще бъде зад гърба ни и как. За всичко това ще говорим в следващите минути с професор Тодор Кантарджиев, директор на Националния център по заразни и паразитни болести и член на Националния оперативен щаб. Здравейте, добро утро. Здравейте, първо честит 8 март на всички жени, на всички дами, на нашите майки, жените до нас. Ваши и празник, това е един да. От най-хубавите празници, който така го почитаме и мъжете. Благодаря от името на всички. Присъединявам се към вашия поздрав. Честит празник отново на всички дами и на всички майки. Започвам обаче именно с тази равносметка една година по-късно. Какво се случи за тази една година? Да припомним, точно преди една година, на 8 март, Националният център по заразни и паразитни болести доказа първите случаи на COVID в болницата в Габрово и в болницата в Плевен. Това бяха безсънни нощи за колектива на лабораторията и включително голямо натоварване за самите болнични заведения, защото почти цяла нощ на 8 получавахме материали от хора. Хората бяха притеснени, цялата болница се изследваше. Но тогава нещата бяха много по-различни от сега. Първо, тогава имахме две работещи лаборатории. Горе-долу капацитета на Националната референтна лаборатория. Имахме така резерв за няколко хиляди проби PCR, които в момента отиват за 2-3 дена. Второ, нямахме тези над 150 лаборатории, които работят. Нямаше ги бързите антигенни тестове. Имаше само едно желание да се помогне на хората, да не допуснем едно масово разпространение през пролетта, защото ако бяхме допуснали броя на случаи, които се случиха ноември, ги бяхме допуснали в март месец, че ще бъде ужасно. Болниците не бяха подготвени, нямаше маски, нямаше защитни облекла. Колегите бяха много оплашени. Всичко беше от самото начало под контрол, така ли мислите? Направихте ли мисля, нещо като грешки? Отчитате ли такива? Вижте какво, това, което отчитам като грешка, че се допуснаха много хора, една част наричайки се лекари, другите не лекари, да създадат едно недоверие в обществото. А има ли недоверие? Оттам идва страха. Нашите критици обикновено говорят, че плашиме. Не плашиме, защото говориме с цифри, споделяме опита на други държави, четеме авторитетни медицински списания и всички, които сме членове на щаба и лекари, които сме включени в тази работа на държавно ниво, се спитваме с колегите си и това, което казваме по мас-медиите, обикновено е мнението на много други специалисти в областта. Най-много
хабилитирани вирусолози в България има в Националния център по заразни и паразитни болести. Най-добрите епидемиолози са при нас и най-добрият лабораторен потенциал. И това, което кажем, обаче като тръгне недоверието, като излезе някой и каже, мани ги, те нищо не разбират, и то го продължава да го приказва, въпреки че хората са свидетели на много ниската вълна миналата пролет, хората са свидетели на разпускането на мерките, на създаването недоверие лятото и късната есен и това, което стана ноември и декември месец с по няколко хиляди нови случаи на ден. Хората са свидетели, хората ги виждат тези неща и трябва абсолютно заслепен да си и да казваш на бялото черно. Бяхте ли честен винаги с хората? Вие лично говори за националния Аз лично винаги съм бил честен с хората. Това, и всичко което казвахте. Казвам всичко. Не скривам нищо, защото манипулацията е когато скриваш второто изречение или заключението. Мисля, че пред съвестта си съм чист и съм чист пред моите пациенти и пред българските граждани. Казахте за това доверие, което се изгражда или се губи, то лесно се губи, по-скоро се изгражда. Когато се създаде проблем преди идването на проблема, когато преди да има ваксини и преди да дойдат ваксините в България, кажеш, мани ги тея ваксини, те не са изпитвани, тогава и специалистите да казваме какъв е световния опит, каква е науката, българският народ си казва, абе, там имаше нещо около ваксините. Нека да така поговорим беше за и за PCR-ите, така беше и за всичко. Лятото, що правите много изследвания? Сега, що не правите изследвания, бе? Еми, извиняйте много, ако на такова ниско ниво ще тръгва дискусията в обществото, не е полезно за самите хора. Теорията на конспирациите наистина се ширят и в основата много често стои финансовия въпрос. Хайде да разгледаме финансовия всичко. Въпрос е много, много важен и затова, когато някой каже, ами няма анализ, ами няма програма, която да обяснява, няма обяснителна програма, да знаете, първо си записете, този човек не очаква ли да му плати министерството, за да хвали ваксините, или този човек не очаква ли от министерството или Министерския съвет да му дадат едни пари, за да направи една програма за промоция. Ето това си мислят хората, професора. Нека да започнем от там, защото казахте за PCR-тестовете и за националния център, да. Защото това е все пак наистина институция. Мога да ви кажа, пари не съм взимал за промоция на ваксини, въпреки че всеки добронамерен, интелигентен човек на сайта на Националния център може да види моите лекции. 3 часа академични лекция за ваксините и още 2 лекции от по един академичен час. Не съм взимал пари за тези неща, но не така мислят някои, които казват, няма лекции, никой не обясни на хората за ваксините. Който иска да се информира, на сайта на Министерството и на сайта на Националния център има всичко за ваксините, което се знае. Кажете ни го и сега обаче. Хайде да поговорим за ваксините. Превакциниране, с колко дози, кога, как. Това са все въпроси, които често ви задаваме. Сега се появява теза за трета доза на някои от ваксините, заради новите мутации на вируса. Каква да, е информацията в момента? Да, ако за сега мутациите, които се наблюдават много внимателно, включително това, което цитирахте в началото, бяха данните на Националния център за секвенираните 413 проби. Именно в тези проби ние търсиме поява на някаква нова мутация или поява на мутация, която е известна на медицината и е свързана с разпространението. Слава Богу, нито бразилската мутация, нито южноафриканската мутация, нито нигерийската. Те са две мутации там през юни и през декември. Няма в нашата страна. Има британската. Ама какво стана с британската? Последната седмица, да речеме, в областите Кюстендил, Сливен, Бургас, над 85% от циркулиращите вируси са британски. А ще дойдат ли тези другите мутации, за които ами, го казахте? Другите мутации ги чакаме с готовност, но трябва така да правиме, да гледаме колкото по-малко се разпространяват вирусите и не допускаме тези други мутации, ще е по-добре. За сега всичките мутации, с изключение на една, се покриват от ваксините, което е най-важно. С изключение на коя? С изключение на нигерийската последна декември месец, която е описана, която
Караш по-леко, но може да се заразиш от коронавирус. Караш по-леко, няма да умреш, може би няма да постъпиш в болница, леко ще изкараш, но ще имаш температурата, гърлобола и адинамията в рамките на седмица, 10 дни. Това е за досега известните мутации, но винаги имаме готовност да търсим и нови мутации. Ако се появят такива нови мутации, то тогава фирмите, производители на ваксини, които в момента се ползват в Европа и Съединените щати, са в състояние в рамките на месец така да пригодат ваксината, че да отговаря и на последните мутации, които ако тръгнат да се разпространяват. За сега нигерийския не се разпространява. Но за първите вакцинирани вече с съществуващите ваксини, какво означава това? Че ще трябва да се сложат още една? Казвам, ако стане такава мутация, която недостатъчно добре се покрива от досега приложените ваксини, ще ни се наложи есента да правиме друга ваксина. За сега такава мутация няма и няма нужда от трета ваксина. Но, според мене, хода на пандемията говори така обикновено, такива пандемии около 2 години обикалят света, след което има една вероятност коронавируса да придобие сезонен характер, в смисъл най-силно да е, когато въобще коронавируса края на есента, началото на зимата, с и малко преди сезонния грип, и да придобие ендемичен характер. Какво значи това? Епидемия е нещо, което е неограничено по брой заразени хора, но ограничено с време. Като кажеш епидемията, защото така звучи, развиваш, и много често се ползва от хора, които не знаят. Епидемията винаги е ограничена по време. Докато ендемията, това са отделни групи от болни хора, които са с ограничен, малък брой, но продължава много дълго време, не ограничена по време. Мисля, че коронавируса ще придобие ендемичен характер, ще се явява в отделни колективи, семейства, групи в следващите години, но няма да има този масов характер на епидемия и пандемия. И тогава ще се превакцинираме всеки сезон, както с грип, например. И тогава, ако настъпат такива мутации, които имунният отговор на сегашните ваксини няма да действа или трябва да бъде засилен по отношение нова мутация, тогава може да се наложи да се ваксинираме, както за грип се ваксинират хората от преди 30 години. А това означава ли вашата препоръка каква е? Да се ваксинира човек всеки път с различна ваксина, за да има и по-различен имунитет или по-силен имунитет? Сега. Какво значи по-различна ваксина? А така, кратката характеристика на лекарствените продукти, включително на ваксините, това е зад което застава производителя. За сега производителя застава за две ваксини, при повечето ваксини, две обождания от една и съща ваксина. В момента се водят клинични изпитвания да се сменят ваксините. Едната да е такава, пък другата да е малко по-различна. Но в момента нямаме тези медицински данни на много хора, изследвани, и то много хора в състояние на сляп опит. Едните вакцинирани, другите невакцинирани. Що се отнася до преболедувалите? С една доза достатъчно ли е да бъдат вакцинирани? Лично моето мнение е, че една доза е напълно достатъчна, и то като съм разговарял с най-добрите вирусолози в нашата страна, които изкараха коронавируса, заразиха се, и те казаха, може би септември месец е хубаво да така реновираме имунитета си с една доза. Преболедувал, най-добре една доза, и най-добре, за сега го съветвам, това да е есента. Възможно ли е и работи ли се в вариант за една ваксина за грип и COVID, или това няма нищо общо и не може да бъде? Вижте какво, всичко се работи, след като направихме 6-валентна ваксина и в момента нашите бебета се имунизират едновременно за дифтерия, тетанус, коклюш, детски паралич, хепатит Б и хемофилус инфлуенца с 6-валентна ваксина. Възможно е и такава ваксина, която да е 4-валентна за различни типове на грипен вирус, и една компонента да стане 5-валентна срещу коронавирус. Добре, това е възможно и е време, въпрос обаче на бъдеще. Да.
Само че аз, за разлика от някои, не казвам, дайте ми пари, ще ви направя такава ваксина, защото ваксина трудно се прави. Особено от хора, които 15 години не направиха ваксина за грип, сега да ни кажат, че за 2 месеца ще направят за коронавирус, малко несериозно звучи. Да поговорим и за друга мярка, която се налага от днес. Отлагането на плановия приеми и плановите операции в болници. При какви критерии това ще се случи? Национално ли е решението или областите не ще е национално решението. Решението е на оперативните областни щабове. Да ви кажа, това много сериозно компрометира здравеопазването, осигуряването на помощ на хората, защото се натрупаха много хора с планови операции, които трябваше да бъдат извършени. Тогава защо го взимате? И в момента болниците го правят. Ами вижте какво, прави се в интерес на здравето, когато се прецени, че отлагането на операциите ще е по-малко вредно и за хората от заболяването и разболяването от коронавирус. Но, да ви кажа, нашите колеги, лекари, особено хирурзите, винаги преценяват здравословното състояние и в рамките на спешност, при най-малката заплаха, ще направят операция, както в момента геройски оперират и болни с коронавирус включително, защото когато трябва да се спасява живот, рискуваш и собственото си здраве. Да, но професор Кантарджиев, не трябваше ли това да бъде последното нещо, което да се направи? Учениците са по график, отменят се плановите операции, в същото време други мерки се отпадат. Просто ги няма. Ами, вижте какво, натрупаната умора и в контролните органи, и натрупаната умора най-вече в хората, не е най-добрия съветник. Защото ако налагаш много строги мерки, които се заобикалят и не се спазват, а това винаги има възможност, затова политиката на щаба и подкрепещите ни политици в момента, това е да убеждаваме хората. Да убеждаваме хората сега да не се събират много на едно място, да ползват маски, личната когато са... Личната казват. А така, личната отговорност. И това 85% от хората го правят. За едни 15%, които не го правят, 10 от неразбиране и неглижиране, а 5 нарочно и напук, да ви кажа, това компрометира в момента и... Само да уточним за плановите операции, на базата на колко броя като заразени в областта ще се взима това решение? Това колко се решава във всяка област, като е не само броя заразени на 14 дена на 100 хиляди, не само това е критерия. Критерия доколко болниците могат да приемат и доколко болниците и COVID-отделението могат да обслужват тежко болници, средно тежко болните и доколко интензивни легла за най-тежките усложнения за коронавирус. Защото за коронавируса и за неговата патогенеза в момента за една година знаеме повече, отколкото за повечето вируси. За повечето вируси. Знае се в момента той как засяга кръвоносните съдове. Топлото време съдове, този път ще го усмирят ли малко повече, моля, с новите мутации? Топлото време. Ами ще намалее. А намалее ли циркулацията сред хората, по-топло ли е времето, навънка ли се, не се ли заразяваме, случаите по-малко ли са, то тогава мутациите няма да се задържат в обществото, както сега се задържат заради разпространението от човек на човек. Много благодаря за този коментар в нашето студио. Очаквам ви отново тук, за да ни казвате и новите неща. Проверените. Проверената информация, както в нашия ефир, така и на нашия сайт, може и след това нашите зрители да видят и това интервю и всички други въпроси, които ги касаят, на които отговаряте. Следват политическите акценти в предаването. Останете с нас. Стана дума вече, уважаеми зрители, че днес отбелязваме една година от първи регистриран случай на COVID-19 у нас. Това се случи в полунощ на 7 срещу 8 март. Новината, че един пациент в Плевенската болница и един в областната болница в Габрово са дали положителни проби за коронавирус, притесни цялата страна тогава и накара, разбира се, властите да взимат спешни мерки. Сега отиваме в болницата в Габрово с равносметката за тази една година. Зорница Илиева, включваме. Добро утро, Зори.
Добро утро от Габровската болница. Наистина една година мина и на този същия ден през 2020 година аз също се връщам с моите човешки репортерски емоции, тъй като заедно с тези лекари, които сега ще ви представя, директора на болницата в областната болница в Габрово, доктор Минко Михов, доктор Майя Райкова, началник инфекциозно отделение, и старшата сестра Албена Луканова, старша медицинска сестра, точно на инфекциозното отделение. Ето ги хората на най-първата, нулево-първата линия в България. Аз да ви кажа, се вълнувам за тази среща, защото наистина това беше едно преживяване най-вероятно и за тях, но със сигурност и за нас, репортерите, които бяхме три денонощи неотлъчно в болницата, пред болницата и в двора на болницата, но не можехме да влезем, тъй като вече беше в сила. Доктор Михов, здравейте! Някак си наистина ви усещам като близък от емоция, която заедно сме преживяли. Вие, връщайки се назад, как се чувствате сега, ако трябва да се върнете точно в този ден? А сега определено сме доста по-спокойни. Доста тогава? Тогава, естествено, за всички беше нещо ново. Срещнахме се с проблем, който до сега не бяхме решавали. Но все пак това са пациенти, ние работим като болница и лечението на пациенти е, нали, наше така основен приоритет. Но новото заболяване, естествено, поставя и нови предизвикателства тогава, на тогавашния етап. Аз искам да ви кажа, че всички журналисти, които бяхме тук наистина три дни и три нощи, си говорехме помежду си за вас, лекарите ни, най-вече с вас се срещахме, както и с началника на РЗИ и с другите хора от щаба, който сформирахте буквално за нула време, че сте хора, които много ни съдействахте и излъчвахте невероятно спокойствие. Лично аз не бях спокойна, бях доста оплашена. Даже да ви кажа, чисто човешки се чудех, като вземаме от вас интервю навън на улицата, дали все пак вие не ни изнасяте някаква COVID-зараза. Съвсем откровено ви казвам това. Да. Вие страхувахте ли се, влизайки, излизайки в отделението и така? Да, нали, нормално е човек да има притеснения. Сега страха е нормално качество на хората. Страхувахме се за себе си, за близките си, страхуваме се и за пациентите, но не е водещата сила в работата ни страха. Нали, това е нашата работа. Това работим всеки ден, работим с болни хора. Сега вече и от времето, което мина, и знанията, които имаме, ни е ясно докъде стига страха и откъде започва професионализма. Да, искам да кажа, че и днес излъчвате същото спокойствие и ведрина, каквото беше на 8 март миналата година. Сега искам да кажа и на двете дами. Първо, честит празник, честит 8 март. Да сте живи и здрави. Разбрах една също втора добра новина, че въпреки, че не сте явно напускали инфекциозното отделение на Габровската болница и помагате на пациентите си, до момента и двете сте живи и здрави, не сте преболедували, а просто сте се имунизирали. Така ли е, доктор? Да, така е. Кажете ми, това е вашата специалност, вие също работите в това отделение и двете. Някога помисляли ли сте си, че завършвайки тази специалност, работейки в това отделение, ще се сблъсквате с такъв казус, в който явно за всички беше едно изключително ново събитие, даже от научна гледна точка? По принцип в инфекциозно отделение има строго разписани правила за хигиенна работа и дезинфекция, но действително не сме очаквали, че в такъв мащаб ще се срещнем с пандемичния вирус. А чисто човешки преобърна ли това някаква емоция във вас? Даже ако искате да съжалите, че отговорността ви е такава и избора на професия ви е такъв да бъдете, изпитахте ли страх? Може би тези чувства бяха преди срещата с пациента, когато се подготвяхме с дезинфектанти, с препарати, с костюми, нали? Тогава емоциите бяха по-големи, но вече когато се срещнахме с пациентите, си някак се влязохме в обичайното русло. Не винаги, не от самото начало, но постепенно имаше така моментна пренастройка. Да ви попитам и вас, честит празник, честит 8 март. Със сигурност този 8 март ви е сигурно по-спокоен и по-празничен от миналогодишния 8 март. Има ли нещо, което помните от миналата година, което ви е минало като мисъл в главата? Притеснения. Огромни. Дали ще можем да се справим, когато главната сестра ми се обади в 1 часа и каза, може ли да дойдеш, защото имаме нужда от помощ в отделението. И аз просто дойдох. И
Притесненията бяха за това дали ще можем да се справим. За обличане, събличане, да се предпазим доколкото е възможно. Нали? А свикнали се с този нов ритъм на работа, да ви попитам и двете, тъй като наистина сте в това отделение. Доста болни минаха през вашите очи, ръце, през вашето отделение. Стана ли малко по-рутинно това? Страха отида ли на заден план? Да, може би за една година наистина мина на заден план. Знаем си вече правилата, опитваме се да ги спазваме и смятам, че за сега горе-долу се справяме добре. Да. И вие също? Да, но натоварването е същото, даже на моменти по-голямо. Пациентите, за съжаление, не намаляват. Сега сме в началото на третата вълна и пак отделението е пълно. Не това, което беше по време на втората вълна, октомври, ноември, декември. Дано да не стигнем до там. Да. Доктор Михов, само накрая искам да ви попитам, за да не останем само на 8 март 2020 година, ако трябва бързо една рекапитулация на цялата година да направите, която мина под знака и в момента сме под знака на COVID. Кога беше най-големия пик на натоварването при вас? При нас проблема беше в началото, тъй като бяхме първи. Не знаехме какво да правим, не знаехме как да го правим. Но след като нещата вече се уточниха и се дойдоха на мястото, тръгнаха доста по-спокойно. И вторият така момент, който беше стресов за всички, които работиха, в инфекциозно отделение, във вътрешно отделение, във всички нови COVID сектори, които се наложи да разкрием, беше трите месеца, октомври, ноември и декември. Тогава болница достигна до около 100 пациенти, настанени и ликувани, което е една трета от целия капацитет на болницата. И в този период това беше основната така грижа, която полагахме за пациенти. А в момента каква е ситуацията при вас в болницата? Имате ли си от всичко необходимо, каквото е нужно за вас да работите по-спокойно? И каква е ситуацията с леглата и с броя на болните? О, да, значи снабдяването на болницата е определено няма никакви проблеми. Те временни проблеми бяха в началото и то по-скоро заради изчерпването на всички тези предпазни средства в световен мащаб. Но постепенно нещата си дойдоха на място. В момента нямаме никакви затруднения нито с снабдяването на защитно облекло, нито с снабдяването с медикаменти. Пациентите, които са в болницата, в момента са в инфекциозно отделение. Различна е бройката, но горе-долу е на около 60 до 70% от капацитета на отделението. В момента леглата, които са заделени за такива вълни. Може ли да се каже, че наистина усещате тази вълна, за която и колегите ви казват, че се задава? Усеща ли се това чисто професионално, така с покачването на бройката? Има ли го това нещо вече като усещане във вас? Разбира се, че така в общи линии процесите следват тези процеси, които са във всички държави. Това, което се случва при нас, не е изолирано. Имаме и пример от всички тук западноевропейски и източноевропейски държави, как се развиват нещата. Така че риска от увеличаване на броя на случаите е съвсем реален и при нас. Ние имаме така вече готовност. Смятам, че ще се справим, тъй като минахме през такъв момент, но се надявам това да не се случи. Последно искам да ви попитам на този ден, тъй като се опитваме да правим рекапитулация и от чисто човешка гледна точка. Наложи ли ви се за тази година да убеждавате някой ваш колега, независимо от кое е звено на болницата, да не напуска, защото има COVID-инфекция в света? За щастие не съм водил такъв разговор. Всички колеги, които работят в болницата, целият персонал, лекари, медицински специалисти, технически персонал, санитари, бяха на мястото си и си свършиха според мен доста добре работата, успяхме да помогнем на много хора. За съжаление имаш хора, които загинаха, но като цяло всички, които работят в болницата, останаха на местата си и свършиха работата, смятам професионално. Благодаря ви, доктора, от сърце, благодаря на целия екип и поздрави на всички дами във вашата болница за 8 март. Това е включването. Надявам се да сте усетили емоцията, която се опитахме да пресъздадем една година назад във времето. Благодаря ти, Зорница. Те първо в днешния ден и в новините по света и у нас ще правим такава една равносметка, защото наистина за всички ни и в здравния сектор, разбира се, най-вече годината не беше никак лека. В следващите минути обаче ще говорим за едно историческо посещение в Ирак на папа Франциск. Това е първата визита на главата на Римо-католическата църква в разрушената от войни и насилие държава. В Мосул папът отправи молитва насред разрушен храм, след което посети окупирания в миналото от ислямистите Каракош. Още за символиката на това посещение ще говорим в следващите минути с Ива Михайлова, говорител на Католическата църква в България. Добро утро, здравейте. Добро утро. Честит празник. Благодаря и на вас. Радвам се, че точно днес водим този
този разговор, защото и посещението на папата всъщност беше и е натоварен с много символика. Каква е тя? Защо точно Ирак беше първата негова визита в пандемията? Това е една много дългоочаквана визита и папа Франциск заяви, че той не може да разочарова два пъти иракския народ. Два пъти, защото иракския народ очаква визита на папа от 1999 година. Йоан Павел II имаше огромно желание да посети Ирак, но тогава режима на Садам Хюсейн и последвалата ситуация с ембаргото, с изолацията, с забраната за полети, направи това посещение невъзможно. Иракчаните силно се надяваха, че едно такова посещение на папа Йоан Павел II би дало възможност той да отправи един силен апел за мир от това място и може би би предотвратило войната, която започна през 2003 година. Затова мисля, че без да рискуваме да влезем в стереотипите, като журналисти много използваме думата историческо, това посещение наистина е историческо. Това е първото посещение на папа в Ирак и първото посещение на папа Франциск след 15 месеца прекъсване на апостолическите пътувания. Едно посещение, което в момента папата тръгва от Багдад обратно за Рим и мисля, че едно посещение, което всички във Ватикана бяха определили като рисково, но важно. В смисъл рисково е, защото Ирак е рискова зона, нали, няма защо да се лъжем. По принцип едно посещение на папа, казвам го като човек, който участва в организацията на посещението на папата в България, все пак България е европейска държава, слава Богу, без проблеми, е много трудно за организиране. Едно посещение в Ирак в пандемията е много-много трудно за организиране. Още повече, че папата посети различни градове в цялата страна с непрекъснати премествания с самолети, с автомобили, с хеликоптери. Всичко това за него, за антуража му, за 70-те журналисти от 15 държави, които пътуват непрекъснато с него, е много трудно. Но, да, слава хиляди Богу, бяха свърши. Ангажирани с тази негова сигурност. Това също беше казано неведнъж. Нещо повече, когато говорим за местата, на които той беше, имаше символика, включително и по начина, по който водеше литургията си, на местата, на които той говореше, сред разрушения, с послания за мир. Достигна и до кого тези послания обаче? Надявам се, че са достигнали до повече хора, защото имаше един шарш във Фейсбук, който каза, че папата е дал ваксина на надеждата в Ирак. И мисля, че в тези времена всички имаме нужда от много надежда, но иракчаните по особен начин, нали? Това са все пак хора, които са преживяли няколко войни. Свалянето на Садам Хюсейн, и репресиите през режима, и ислямска държава. Един пример за това е как от 1,5 милиона християните, които са едни от най-древните общности, едни от първите последователи на Исус Христос от самото начало, от 1,5 милиона са сведени до 250 хиляди души. Това са хора, които са преследвани по особен начин, особено жесток начин от ислямска държава. Една от църквите в Багдад, които посети папата, вътре е имало атентат, в който са загинали 48 души. Бремени жени, малки деца, бебета в Ербил и в Мусул, където ислямска държава, нали, обяви за столица. Папата се молеше на едно място, което се нарича площад на четирите църкви. Това място ислямска държава го превръща в полигон. Там върху, в двора на църквата, те се упражнявали в стрелба и си личат още мечтата от куршумите. И папата каза нещо силно, смисъл, защото там в Ирак, за съжаление, от този екстремизъм, религията се използваше за оръжие. Тоест, ние сме добрите, това е нашата религия, вие сте лошите, ние ви убиваме. И той каза, ако Бог е Бог на живите, а той е такъв, тогава ние нямаме право да убиваме нашите братя с това извинение. И тези думи са много силни. Нещо повече, сега виждат и нашите зрители на една много знакова среща. За първи път в историята папа се срещна с великия аятолах от Наджаф, духовния водач на около 200 милиона шиити по света. Какво си казаха? Ние имаме бегла информация за това какво си казаха, защото срещата се проведе при закрити врата, но тази среща е много важна, защото този аятолах, който е един представител на умерения ислям, който изказва
политически позиции, в смисъл против бедността, против, мисля, че след негови призиви се проведоха парламентарни избори, но който няма желание да води политически ислям, се срещнал с папа Франциск и той стана на крака, за да посрещне папата. Това казаха, че един необичаен жест. И другото, което е, те си говорили заедно наистина, че религията, че вярата в този общ Бог, защото Ирак е една специална страна, където е роден Аврам, бащата на трите монотеистични религии, и с великият аятолах Ал-Систани те са си казали, че ние всички сме братя. Това е мотото на посещението на папа Франциск. И трябва да се търсят мира, справедливостта, братството, в смисъл неразединението на хората по религиозен признак, за да живеят заедно и за да може да се възстановят заедно. Това е едно продължение на голямата декларация за братство, която папата през 2019 година подписа в Абу Даби с другият виш ръководител на сунитския ислям, имамът на Ал-Азар. И се очакваше и сега да има някакво подписване на документ. Нямаше такова, но тази среща определено е важна. Още повече, че папът отиде специално в Наджаф, само за да се срещне с него. Все пак Наджаф за шиитите е следващото място след Мека и Медина, свято. Да, споменахте и това предишно негово пътуване в Близкия изток и в обобщение на нашия разговор за посещенията на папата. Така или иначе той прави впечатление, папа Франциск, и със своето поведение. Видяхме го включително в пандемията на една изключителна молитва на празен площад, буквално. Как се промени молитвата, религията, вярата на хората в тази една година? И папата сега отново ли ще бъде онзи, който да вдъхва тази вяра все повече на хората? Надявам се, въпреки че всички се променихме, видя се и по време на това посещение много любопитно, папата винаги иска да е близо до хората. И дори ще понякога е без маска. Обърнаха внимание на това. Да, той е вакциниран, между другото, и с двете дози, едни от първите, които се вакцинираха. И той има сериозно желание да бъде близо до хората. Даже каза в самолета, казаха ми да не се ръкувам с никой, да стоя далече от хората, обаче аз не мога. Нали? И защото и за него имаше едно ограничение на молитвите, всичко можехме, слава Богу, да следим онлайн, но този площад, за който вие говорите, беше много символичен, защото той беше празен. Обаче едновременно беше пълен. Имаше, тогава се сринаха Фейсбук и Твитър профилите на Ватикана, защото имаше толкова желащи да го виждат. И папата каза, всички сме в една лодка. В смисъл няма как еднопосочно да излезем заедно. Всички трябва заедно да си помогнем. Да, тези послания са важни, особено в времената, в които всички заедно преживяваме трудностите. Благодаря ви за този коментар в нашето студио. Ще завършим, разбира се, с днешния празник, защото в Международния ден на жената ще ви разкажем за една дама с малко нетипично занимание. Тя е една от 20-те жени доброволци към отрядите на Планинската спасителна служба в страната. Въпреки че живее и работи в София, Евелина е доброволец в планинския спасителен отряд на Дупница, момчетата от който са известни като ангелите на планината. Вижте. Преди 5 години Евелина среща момчетата от отряда на планинската спасителна служба в Дупница, високо в планината. Те са впечатлени от уменията и вкарането на ски. Тя пък е привлечена от възможността да помага на хора, изпаднали в беда в планината. Известно време ходих с тях на планина. И така се зароди идеята да стана част от отряда. Беше през 2015. Никога не съм гледала на планинското спасяване като хоби, защото това е един избор, който е доста отговорен. Нещо, което си избрах, в което си избрах да участвам доброволно преди няколко години, означава кауза, начин на живот, много неща. Младата жена вече има солиден опит в планинското спасяване. Участвала е в над 15 акции в Рила планина. Разказва, че за нея оказването на помощ в планината е призвание. Едновременно ми е мъчно, че се е случило нещо лошо. От друга страна, човек изпитва удовлетворение, ако успял да помогне. Вече 5 години времето на Евелина е разделено между София и Рила планина. 5 дни в седмицата тя работи като финансов контрольор в столицата, а през почивните дни се посвещава изцяло на планината. След напрегната седмица в офиса, Евелина слага на гръб тази 10 кг раница и се качва на 2100 метра над морска височина в хижа Рилски езера. Това е избор, който съм направила от сърце и не мисля, че се лишавам от нещо. Понякога съм по-изморена,
понякога не ми остава достатъчно време вкъщи за децата, но това е доброволен избор. Често съм тук и с децата си. Децата си Евелина възпитава да бъдат отговорни, да вършат добрини и да следват мечтите си. Така завършва днешното ни предаване, за да предадем щафетата на Мария и Стефан, които в следващите два часа ще се грижат за вашето добро настроение. Честит празник, Мария, казвам сега. Честит докато... празник, комплименти от генералния директор. О, много благодаря. Добре, мерси много. Това вие ли сте организирали? Много ви благодаря. Ето това вече е истинска изненада. Ти ли си го организирал? Не, генералният директор ви го организирал. Благодарите. Много благодарим. Истинска изненада. Аз не обичам да бъда изненадвана в ефир. Обичам всичко да държа под контрол, но много приятна изненада. Да много приятно. В рутината е, това е много приятно нещо. Благодарим още веднъж. Хайде сега казвайте, че се развълнувахме много. Какво ще видим 100% будни? Ами сега ще кажа какво. Днеска навръх този свещен празник за женската половина от човечеството. Ще ви припомня, че само след няколко дни се навършва точно една година, откакто ни затвориха и навлезе така голямото понятие COVID-19. Петък 13 март беше. Ни затвориха преди една година, но всъщност днес е денят, в който беше обявен първият пациент от COVID. Така че ще се върнем към онова време. Да, една година пандемия и въобще какво научихме за коронавируса. А освен това, разбира се, на този светъл празник, ще си говорим за жените с мъжки професии, като например Алиса Микасян, която е обущар. И още нещо много важно. Знаем сега, пролета предстои, пък и лятото. Ще си говорим за зоната на моя живот. Ели Раданова представя Сянката на жената. Разбира се, ще си поговорим за далечния хубав космос, за нашата галактика, Млечния път. И разбира се, незнайни факти за априлското въстание, които ще разкрият ентусиасти в мини-филм. И това е от нас накратко. Благодаря и на двама ви, благодаря и на вас, уважаеми зрители, че започнахме днес деня си заедно и така с рози като колие и истинска роза ви казвам до утре, точно в 5.55. Хубав празник, мили дами, днес!